Добро утро! Деня започва. Аз съм Христина Христова. Благодаря ви, че днес се събуждаме заедно. В утрото на 5 октомври честим празника на всичко и старозагорци, и благоевградчани. На 5 октомври 1879 година губернатора на Източна Румелия полага основния камък за възстановяването на Стара Загора, затова и днес града празнува. А пък Благоевград и околността днес се освобождават от Османско ило, затова пък и е празник на Благоевград. Малко по-късно ще погледнем и към двата празника. Сега обаче, акцентите в новините, времето и спорта. Днес с Юлия Наева, Павлета Терзийска и Иво Бързаков. Добро утро! Добро утро и честит празник на старозагорци и благоевградчани от мен, да. Та така, ще започнем обичайно с равносметката от изминалия ден на протести, които бяха спокойни, без инциденти, нямаше напрежение. Ще погледнем към картина от вчерашния ден и, разбира се, с актуална информация за разпространението на COVID-19 у нас и по света, затягане на мерките в световен мащаб, защото има ръст на случаите на коронавирус и не на последно място конфликтът в Нагорни Карабах. Така че какво сме подготвили още с Галя Караиванова след малко, знаете. А какво в спорт? Ами в спорта да няма добри новини за Стара Загора. Да, знам, така е. Вярно, се не можаха да ни зарадват за празник. Да, Берое загуби от Локомотив Пловдив. Локомотив Пловдив излезе на върха в Първа лига. ЦСКА не успя да спечели гостуването си на Етър Велико Търново, но на острова имаше много интересни сблъсъци, много интересни резултати. Ливърпул загуби от Астън Вила с 7-2, Юнайтед с 1-6 от Тотнъм на своя стадион, така че общо взето много луд футболен ден във вчерашния така късен следобед, да го кажа. Да, много радост и много сълзи, зависи от гледната точка и на кого си фен. Какво време ни очаква днес, Павлета? Доста топло утрин. Точно така, топло време за началото на месец октомври и през днешния ден ще продължа да се пренасят топли въздушни маси от юг, но отново и вятър. Подробности обаче след малко в прогнозата. Така започваме днешното предаване. Редактор е Васил Детелинов. Останете с нас. Понеделник сутрин в денят започва. След нападението в бързия влак София-Бургас, наживо, каква е причината за инцидента и безопасно място ли са железниците? Започва ремонтът на магистрала Тракия между Чирпан и Стара Загора. Наживо, кога ще бъде готова отсечката и колко ще струва преасфалтирането? Ден на славянската или ден на българската писменост е 24 май. Дискусия в студиото. Необходима ли е промяна в икономическата мярка 60/40 и какво показват резултатите от нея към момента? Защо се стигна до хаос в изравнителните сметки на Топлофикация София и ще има ли нови? По традиция сега ще продължим с обзора на темите по света и у нас. Започнахме с нещо, което днес като отзвук и новини ще продължим в нашето предаване, в пряко включване. Малко по-късно за причините за един инцидент, за който разбрахте вчера и в по света и у нас. Инцидент в бързия влак от София за Бургас. Пътник на ръга с нож в корема друг. Пострадалия е опериран, а извършителя арестуван. Случилото се доведе до закъснение от почти 3 часа на бързия влак. Влакът тръгва от Централна гара в 22:50. След гара Ихтиман в четвърти вагон се спречкват двама мъже. От полицията не коментират каква е причината за спора. По-възрастният 65-годишен от Пазарджик наръгва с нож в корема по-младия. 33-годишен криминално проявен. Първи свадата забелязал кондукторът, който сигнализирал началник влака. Той пък се обадил на 112. Има ли жандармерия или полицай във влак? Във всеки един нощен влак има. Заради повишените ангажименти във вчерашния ден, жандармерията и органите на реда не са могли да бъдат с патрул в този влак. Кондукторът и началник влакът успяват сами да разделят двамата мъже и да предотвратят по-голям инцидент. Това се случва между Ихтиман и Костенец. На гара Костенец влакът спира. И двамата мъже били свалени на гара Костенец, като на пострадалия е оказана помощ. Извършителят е арестуван, раненият закаран в клиниката по хирургия на столичната болница Света Анна. С прободна продикваща рана, т.е. имаме разкъсване на коремната стена, кръв в корема, тежко състояние, операция е проведена от доктор Стефан Ковачев, един от най-добрите хирурзи. Продължила е повече от час лапароскопска операция. Добрата новина е, че пациентът е стабилизиран.
без пряка опасност за живота. Предстои му обаче дълго възстановяване. Днес на гара Костенец никой от дневната смяна не знаеше подробности за инцидента, случил се тук 50 минути след полунощ. Това е било през нощта. Аз съм стара с нова смяна. Нищо не знам. Аз дойдох в 6:30. Да. И нищо не мога да ви кажа. От Ихтиман до Костенец са 20 минути. Реално и органите на реда, и спешна медицинска помощ са били на гарата. Около 160 минути е стоял в гара Костенец, след което е продължил до Бургас. 83 влака, всички нощни, както и някои дневни, се охраняват от жандармерия, казаха от БДЖ. И още на тема БДЖ, да си купиш билет за влак, но не трябва да пътуваш с автобус. Това се случва на пътниците на гара Добрич. Пътуващи през Искърското дефиле пък се оплакват, че чакат полунощ, за да излезе разписанието на БДЖ за деня и да разберат в колко тръгва ранния влак за Своге. Вече четвърти ден на гарата в Добрич не пристигат и не тръгват влакове. БДЖ спря композициите по маршрута Варна, Повеляново, Добрич, Кардам и ги замени с автобуси. Купуваш си билет за влака, те качат по автобуси, чакаш много. В момента съм чакал час и 20 минути, за да дойде автобуса. Закъсненията изнервят всички. Вижте колко закъснява. Трябваше да бъдем тук преди 2 часа. Еми, аз да взема една каруца, нали? Може би ще стигна по-бързо. Тая връзка с Повеляново с автобус е ужасна. Слизаш от влака през мръсния подлез, много стъпала, има вероятност да падна. Изкачване е още по-трудно. От БДЖ успокояват, че до месец ще пуснат влаковете. Поемаме ангажимента от 1 ноември да се възстанови с влаковото движение. Искам да успокоя хората в региона, че не смятаме да закриваме гари и да освобождаваме хора. Проблемът бил забавени ремонти на локомотивите, обслужващи маршрутите. Прави се основен ремонт на 20 електрически локомотива. Мотрисите Siemens поради глобалната пандемия и забавянето в сроковете на външни изпълнители, голяма френска фирма се зае с пълното обновяване на мотрисите. Сега вече до края на годината очакваме първите мотриси да бъдат реновирани. И за друг проблем отново по линията София-Варна сигнализираха граждани. В продължение на може би 2-3 месеца от БДЖ системно отменят един влак, който пътува от София за Лакатник. Влака тръгва 6:10 от София и с този влак пътуват много работници и ученици. Съобщението се появява след 12 часа след полунощ и нали, разбирате, че пътниците няма как да разберат от предния ден, че влакът е отменен. Единствената алтернатива остават маршрутките, но не били надеждни. Моята съпруга работи в Своге. И всяка сутрин ставаме и гледаме в интернет, има ли влак или няма. От БДЖ обясниха, че заради пътните ремонти по магистрала Хемус в Искърското дефиле, пътуващите с коли автобуси се пренасочили към влаковете. Мотриси и служители обаче не достигат. Опитваме се и увеличаваме съставите на тези влакове, които минават в Искърското дефиле. Опитваме се наистина да няма хора по гарите. От БДЖ увериха, че с новото разписание на влаковете проблемът ще бъде решен, а до края на годината по линиите София-Варна и София-Бургас ще бъдат пуснати два чисто нови електрически локомотива. Продължават и антиправителствените протести с искане за оставка на правителството и главния прокурор Иван Гешев. А Великото народно събрание, четвърто по ред, беше коментирано и от премиера Бойко Борисов с думите. Недоволни винаги ще има, но що могат да изразяват недоволството си, значи има демокрация. Кметовете да продължават да обясняват на хората колко е важно да взимат необходимите мерки да не се увеличава броя на заразените с коронавируса, настоя Борисов. Обясни, че медицинската система е максимално натоварена. Отново повтори, че няма да затварят градовете. Не ни минава през акъла, но Мадрид. И колко градове вече ги затворих. Вицепремиерът Томислав Дончев и кметът на Габрово увериха премиера, че язовирът, който захранва Габрово, е пълен, проблеми с водата няма и към него трябва да се свържат габровските села и Севлиево. Това ще струва около 14-15 милиона лева. Премиерът поиска доклад и проект до сряда. Габрово, Севлиево е едно и също. Трябва да има вода и за селата, и за градовете, и за селата. Борисов коментира и протестите. Могат да си изразяват недоволството, това значи, че има демократия. Точно. Ние сме живели във време, когато никой. Сегашните демократи, родители тогава ни смазваха. Буквално ни смазваха. Не мога да... Виц не мога да кажа за Байтошо или за партията. Виц. За вицове арестуват.
Борисов заяви, че като е чул с какви епитети се обиждат политиците на президентския дебат в Съединените щати, се успокоил, че това е нормално и за България. Премиерът разгледа в Габрово и новия храм Свети Онуфрий, който ще бъде осветен на 1 ноември. И към още една тема, която следим в нашето предаване, а именно военните действия в Нагорния Карабах, които се ужесточават и има заплаха да се пренесат на териториите на Армения и Азербайджан. Баку вече обвини арменските сили в обстрел срещу цели в Азербайджан. Ереван отрече от своя страна съобщи за обстрел на азербайджанските сили срещу цивилни обекти в Нагорния Карабах. Воюващите страни пренебрегват призивите за прекратяване на огъня. Един човек е загинал, има и ранени при нападение на арменски сили срещу град Ганджа и друг азербайджански район, твърдят от Баку. Ереван съобщи за въздушна атака срещу главния град на Нагорни Карабах Степанакерт и други градове в непризнатата република. Седмица след началото, кризата в отцепилия се азербайджански район, населен главно с етнически арменци, се разгаря. Боевете се водеха в Нагорни Карабах, но вече става ясно, че излизат от неговата територия. През последните дни армейските въоръжени сили стреляха над 10 000 снаряда срещу селище в Азербайджан. Над 500 домове са разрушени или частично повредени. Азербайджан заплаши с ответни атаки срещу военни цели на арменска територия. Армения отрече да е атакувала пряко Азербайджан и обяви, че ще използва всички нужни средства, за да защити арменското население в Нагорни Карабах. Щом военният или политическия елит на Азербайджан мисли, че е допустимо да обстрелват Степанакерт и други цивилни селища, армията на Карабах ще отвърне и ще има сериозни последици за Азербайджан. Жертвите от началото на боевете са стотици, но няма точни данни, предава Reuters. Азербайджан и Армения за сега не отговарят на международните призиви за прекратяване на огъня. В двете страни действа военно положение и е въведена мобилизация. И към нещо, което много вълнува студентите, особено в началото на академичната нова учебна година. Недостиг на места за общежитие в някои университетите в страната. Проблемът е сериозен, защото студентите, които не са успели да се класират за стая, ще им се наложи да плащат за квартира поне 7 пъти повече. Кандидатствах за общежитие, защото ми е важно от една страна чисто финансово. Не са ми стигнали 500 от оценката. 500 делят Христина от това да бъде студент в общежитие. Или иначе казано, тя от този процент студенти, които получават лошата новина, че ще трябва да си търсят квартира. Картината във всеки университет е различна. Някои университети не са върнали нито един студент, като например техническия във Варна, медицинския в София и югозападния в Благоевград. При тях стая има за всеки един студент. В други университети обаче, за съжаление, процентът, който виждате, е на студентите, които са останали без стая. Ние традиционно имаме недостиг за места, така че местата са заети. Все пак от 3 години на Сан Софийски университет няма достатъчно места за всички. За първа година студентите, които нямат общежитие, са толкова малко. Има шанс ненастанените студенти да бъдат изпратени в общежитие на университет, където има свободни места. Когато няма такъв шанс обаче, студентите стигат до квартира. Но и там новините за тях тази година са по-добри, заради COVID. Цените тази година спаднаха. Колкото и да са паднали обаче, сметките излизат поне 7 пъти по-големи от тези за общежитие. Средната цена на найема в момента във Варна за двустаен апартамент е около 450 лева. За Пловдив също горе-долу цената е като във Варна, но за Благоевград, студентски град, цената е малко по-ниска, около 350 лева. В София цената е 650 лева. И там вече пак зависи от самото търсене. Междувременно, университетите не търсят начин да увеличат базата си. С тези 100 милиона, които Министерството отпусна за общежитията, за сега се планират само ремонти. И за Христина остава друга надежда. За момента още не сме приятели, ще чакам второто класиране да видя какво ще стане. И дали ще прескочи бариерата от 500, за да стигне до собствена стая. Тема с продължение 10 дни след изчезването на Мехмед и щастливата развръзка с намирането му в гората, екип на Посвета и у нас провери как е 2-годишното дете от Якоруда. Вижте. Мехмед е щастлив с близките си, разказва неговата баба, която срещаме на улицата пред дома й. Спокойно, детето добре, веселе, социалните идват, през ден идват, психолог идва тук пред детето. Добре е, проблеми няма. И с нас работи психолог, няма опасно. Емина все още няма обяснение как малкият Мехмед изчезва за минути от двора пред къщата и къде е бил 24 часа.
на 2 годинки и половина и нищо не казва. И съм благодарна на всичките екипи, които ни влезе в положение и намерихме детето. За сега не се налага детето да бъде настанявано в специализирани институции, казаха от регионалната дирекция социално подпомагане в Благоевград. От дирекция социално подпомагане в Якоруда са предложили различни социални услуги на семейството на малкия Мехмед. Към момента обаче то не се е възползвало от нито една от предложените му услуги. В Якоруда изчезването на Мехмед продължава да е сред най-коментираните теми, а хората продължават да вярват, че той е бил отвлечен. Цяла нощ беше кучета тука, историческо. И за секоя дадоха по интернету, дадоха по телевизората, за всека границите. То много хубаво детенце, живо и здраво да е, че го отмакне за нула време. През следващите дни се очаква резултатът от назначената медицинска експертиза, която да даде отговор на въпроса от какво са получени охлузванията по кръчетата на детето, които е имало при намирането му в гората над Якоруда. Вчера се навършиха точно 30 години от свалянето на петолъчката от сградата на бившия партиен дом и отново поглеждаме назад. Защото квадратът с хеликоптера, съветски модел, който сваля петолъчката от сградата на партията, е символ за нас, българите, на края на комунистическата епоха. Червената петолъчка, символ на комунистическата идеология, е неизменна част от облика на бившия партиен дом от построяването му до началото на демократичните промени у нас. Всъщност петолъчките са били две. Първата е поставена веднага след построяването на сградата през 1954 година и остава там до 1984. Издигала се на върха на 56-метрова кула. Те най-напред планират отделна кула, може би подобна на Кремълската, върху която да бъде поставена тази звезда. След това решават да интегрират кулата с основната сграда на партийния дом. Петолъчката е изработена в Съветския съюз. Височината е 2 метра и 80. Стъклото, от което е направена, е трислойно. Външното е рубинено червено, средното е от кристално стъкло, вътрешното от бяло. И след като 30 години е на върха на партийния дом, петолъчката е заменена с нова. Това става с решение на ЦК на БКП. Защото техническите характеристики са вече устарели, тъй като първата звезда е светела с отразена светлина, като прожектори на покривите на сградите наоколо са я осветявали. Новата петолъчка свети със собствена светлина. Устойчива е на температурните промени. От минус 27,5 до плюс 37,5 градуса и тежи 1300 кг. Вече е с вътрешен източник на светлина, който разпределя поравно във всичките петолъча светлината. Първата петолъчка остава безпризорно в двора на Централната баня години наред, но вече е част от експонатите на Музея на социалистическото изкуство. На 4 октомври 1990 година в 9 часа сутринта и втората петолъчка е свалена от върха на бившия партиен дом. На нейно място вече се вее националния флаг. По това време Илич Димитров е механик външно окачване и участва както в поставянето, така и в свалянето на втората петолъчка. Спомня си, че при монтажа й не са успели да я закрепят от първия път, защото въжето, с което хеликоптерът е носил петолъчката, е било късо. Опитват втори път с по-дълго и успяват. Беше в автомобила Шкода. Специална поставка е в карусерията. Вертолета е тук се снижава се, закачваме и на петолъчката също е поставена специална рама. Според специалистите от Музея на социалистическото изкуство, след демонтажа петолъчката е била откарана в полето на село Долни Богров край София. После върната в двора на бившия партиен дом, откъдето следите й се губят. Преподавател по дизайн и ученици от гимназията по дървообработване в Русе реставрираха стари иконостаси от храма Света Троица, които са били в лошо състояние. Работата им продължи 2 години в работилницата на училището, която е единственото място в Северна България за реставрация на църковни пана с дърворезба. Двата иконостаса, украсени с богата дърворезба, са изработени от майстори през далечната 1942 година в сегашната гимназия по дървообработване, тогава столарско училище. Намирали са се в ултара на параклиса към катедралния храм Света Троица в Русе, но с времето са се увредили и са били проядени от дървояди.
В тая част, тая върхушка, която е горе, нали, беше с доста повреди. Липсваше единия грифон, липсваха части от кръста, някъде бяха обгорели. Изобщо имаше така доста детайли, които трябваше да бъдат отново изработени. В ръцете на преподавателя по дизайн Румен Иванов, който е учил и дърворезба, и с помощта на ученици от специалността интериорен дизайн, иконостасите получават втори живот на същото място, където са били изработени. Финна е работата. Трябва да се внимава, защото е все пак стар материал. Трябва да се отнасяме доста внимателно с него. Усещането е доста приятно. Нещо толкова стало да се реставрира. Със самата повърхност на обработка, с самото лакиране. След тая консервация бих казал, че могат така доста години да изкарат. От Русенска митрополия години наред възлагат на преподаватели и ученици от гимназията по дървообработване да реставрират ценни църковни предмети. Така като ги погледнем сега и като се спомняме какви бяха преди две години и половина, разликата е огромна. Това състояние, което ще радва и християните, и всички, които ще почитат иконите, които ще бъдат поставени на тях. В Русенската гимназия по дървообработване и вътрешна архитектура в момента няма специалност дърворезба заради слабия интерес. Идеята на ръководството е чрез подобни инициативи, като реставрацията на иконостасите, да провокират интереса на учениците към тази професия. Полека-лека, чрез кръжочна форма, моята идея е да възродя тази ценна професия, дърворезба и реставрация на стилна мебел също. Училището притежава оборудвана работилница, която е единствена в Северна България за реставрация на предмети и мебели с дърворезба. Още сюжети от репортерите ни след малко. Кратко прекъсване веднага след това и основните неща в социалните мрежи. И така, минутите за коментар на социалните мрежи предстоят сега. Отново ви напомням, че на нашата Facebook страница Деня започва БНТ. Може да откриете темите и гостите ни в днешното предаване и всичко любопитно, което ви се стори, а и разбира се, искате да зададете въпроси, да получите отговори, може да пишете. Васил Детелинов следи всичко, което днес ни изпращате и като сигнали. И ще започнем с именно едни такива интересни сюжети, които видяхме. Този е от Забелязано в София, в тази група Иван Божидаров Тодоров публикува. Случката е в Бъкстон. Всичко ненужно се складира между етажите, защото контейнерът е далеко, пише той. И ето това, може би, живеещите от вас в блокове в столицата и не само са виждали подобни неща. Аз си мислех, че това не е само в Бъкстон. На много места може да се види как хората ползват междуетажното пространство, за да складират мия дърва за зимата, и дрехи, които са им останали, съм виждала, и какво ли още не, хладилници, които не се ползват. Да. Така че буркани, да, зимнина може също. Колко дни само и остава така с години. Абсолютно, да. Само за малко. В по-сериозната част на коментара да кажем все пак, че особено от пожарната много често казват, че това е много опасно. Ако се случи инцидент, те много трудно могат да стигнат понякога до апартаментите. Тези площадки трябва да бъдат по принцип освободени, да няма нищо там, за да може при всякакви ситуации да бъдат достъпни етажите. Ами да си почистят освен около блока и между етажите в ЖК Бъкстона, да, и не само. Да, преди да стане твърде късно, точно, защото така. Обикновено такива примери сме давали. Проблемът е, че хората не се слушат в тези съвети. Както на пожарната. Виждате с маските. Когато не се случва на тях, да, трудно може да се повлияе. Продължавам обаче с още нещо, което възмути Ангел Иванов. Случката се разиграва в Плевен.
В групата Съблязвам в Плевен виждаме тази публикация. Изненада след завоя. Коментарите са спряни. Нека всеки си има мнение. Моето е, че това не е редно, без да има предупреждение. Меко казано не е редно. Ние като шофьори всички тук можем да кажем колко изненадващо в кавички опасно, доста опасно. Всъщност може да се случи така, че виждаш една такава техника насред нищото. В принцип, не трябва ли да има и такива автомобили, които върват и предупреждават всъщност, че има, не знам как се води това. Ами да, то в момента това е напълно нормално. Да, има такива техники и селско-стопански. Много би трябвало да се сигнализира, разбира се. Слава Богу, тук няма инцидент, но не можем да разчитаме само на случайността. Абсолютно, както и с изненадващата поява на животни на определени места. Да, със остро внимание трябва да се шофира. Да. Обикновено. И още нещо искаме да ви покажем, за да прикупем вниманието към проблем, който коментираме често в нашето предаване, а именно с сметищата на места, които са абсолютно нерегламентирани. Хората просто изхвърлят боклуците с там, където им е удобно. Забелязано в Пловдив, Йордан Златев. Пловдив, централен район, съдийски квартал, чистота Пловдив, поредното сметище е на лице. В какъв град се превръща Пловдив? Кой допуска всичко това, пише Йордан Златев. И ето снимките, които и публикува. Между другото, особено в големите градове, може много често цяло предаване всъщност да направим на тази тема. Наистина с такива незаконни сметища. Лошото е, че ако преди известно време те се случваха около градовете или поне в крайните квартали, сега виждаме, че това вече да си е в центъра. В центъра на градовете. Вече едва да. Не може да се види. Така е. Но тук е въпросът и за менталитета на хората. Така че има какво да се говорим за материалите на хората. Много дълга тема на разговор, да. Доста дълга тема и на разговор. Явно трябва да се направи една малко по-образователна кампания за това къде се изхвърлят боклуците, защото станахме свидетели. Ама това са за първите 7 години. Няма връщане назад. Защото всяка година има кампании да изчистим България, така нататък, за един, за два, за три за дни. А цялата друга година. И какво се случва след това? Има какво да се чисти, да. Какъв е резултатът, когато на следващия ден идва някой и сипва 2 тона боклуци? Да не изхвърляме боклуци там, където не трябва. Елементарно. Може би след това... Това наистина да, елементарно. Ако ние си спазваме отначало правилата, няма да се стига до тези... Тук става дума, както виждаш, Павлета, и за строителни материали. Така че тук дори не говорим само за личната отговорност Абсолютно. На хората, очевидно, а да не говорим, че за строителни материали има сметища, на които обаче се плаща. Така че тук. Пак се връщаме на темата с маските, вкарвам. Ние очакваме хората да носят маски навсякъде, където трябва, според нали, органите на реда, които го казват заради пандемията, а виждаме какво се случва с боклуците, никой не взема мерки. Никой не си прави сметка къде си изхвърля боклука. Има какво да се желая още. Ето за това моето дете на 2 години, ще го дам за пример, на 2 години и 2 месеца, но вече знае да ви кажа и съм горда майка в това отношение. Сам си изхвърля памперсите? Да, и знае къде да ги хвърли. Така че снимай го, искаме да видим доказателства. Като види боклук на земята, не, наистина ви го казвам. Мисля, че не е за телевизионен ефир. Да, не е за... Защо добрият пример да си изхвърля детето от палиците? Изхвърлям наистина, защото детето знае от сега и се радвам, надявам се един ден да не се промени, но вярвам, че ако наистина първите 7 години са определящи за напред, би трябвало живот и здраве и след време да... Примерът е много важен. Решението на този проблем, според мен, е глоби. Защото когато бръкнеш на българина в джоба, тогава вече се усеща какво да прави. Ако те хвана, трябва да те хвана, за да те губят. Дълга тема отваряме, ще продължим, защото всеки ден показваме такива сюжети. Да. Ние ги показваме точно заради това, да се предизвика някакъв дебат. В крайна сметка на всички да ни пречи, за да спрем в един момент да правим това. Нещо, което сега разказахме вчера в новините, днес отново припомнихме за тази емблематична петолъчка. Връщаме се малко в миналото. Да, 30 години след демонтирането на петолъчката, Вера Александрова дава отговор на въпроса къде е тя сега. И в сайта ни BNT News.bg има богат снимков материал на Деси Кулелиева, която е уловила наистина много така ценни кадри и могат да разкажат, пък и самата статия разказва къде са петолъчките. Всъщност става ясно, че те са били две от Музея за социалистическото изкуство. Твърдят, че първата петолъчка вече може да се види в тяхната експозиция. И още, че на 4 октомври 90-та година, точно в 9 часа сутринта, и втората червена петолъчка е била свалена от върха на бившия партиен дом.
Така че изключително интересна публикация, която ни връща много назад, но дава изключително любопитни детайли, ако щете за това колко са тежали, как са направени. Къде е втората петулъчка? Това е големия въпрос толкова години назад, защото ние виждаме тази, която е спасена, но у нас, за която се говори, че е била с рубини, изключително богата, я няма. Изчезнала. И е била откарана в полето на село Долни Богров край София, после върната в двора на партийния дом. Само загатвам за част от информацията на Вера Александрова. Да. Нашите зрители могат да прочетат, а и да видят снимковия материал на сайта ни. Да, на Иво му беше много интересно. Той не е бил роден тогава, така че Иво можеш да погледнеш на нашия сайт цялата тази история. Сега, нещо от Варна. Да, да оставим историята, за да се върнем отново към злободневните ни теми. Стело Шалаверов, ако не се лъжа, така името на публикацията за състоянието и как изглежда подлез във Варна. Между другото, ако си спомняте много добре, не далеч в историята ни, всъщност съвсем наскоро имаше инцидент с подлез отново в морската ни столица. Слава Богу, без инциденти, когато част от тавана падна върху... Падна всъщност върху никой не падна за щастие. Слава Богу. Да, простете. Така че тук става въпрос за ремонт на подлез и то през настояща 2020 година. Автора на публикацията отбелязва, че вече не е смешно, повече от трагично е. Замазваме и сами може да прецените всъщност за какъв ремонт става въпрос. Все едно съм си го правил. Аз така вкъщи мога сама да си ги направя. Даже според мен ти може би по-добре ще се справиш. Става дума за плоскости, за изолация. Малко да, не съм била там. Иво, но... Общо взето имаше една тема, миналата седмица коментирахме как хората пресичат през големите булеварди, но когато подлезите се в такова състояние, напълно логично да не се доверят да минат отдолу. Другият въпрос е, че някои просто го правят системно да пресичат отгоре и то на доста възлови участъци, където трафика е много солиден. Да. Сега, да видим обаче към нещо друго, което Павлета ще ни каже какво е точно, защото трябва да погледнем и към времето и да. Какво се случва. Сега, ако можем да пуснем и клипчето, за да видим всъщност тази анимация, която така е прогноза на минералния прах от ансамбловия модел на системата Коперник. За прогнозата на замърсяване на въздуха в Европа от Националния институт по метеорология и хидрология може да видите на тяхната Facebook страница. И както добре се вижда, този пренос на топъл въздух, за който говорим от няколко дни, ще донесе и прахови частици от Сахара, което пък в комбинация и с дъжд ще доведе до съветен дъжд. Тоест, не си мийте колите. Възможно е да, в предстоящите дни да вали цветен дъжд в западната и централната част от страната. Така ще бъдат по-силно засегнати от този прах, който ще дойде. Но всъщност това не е толкова нетипично. Знаете, няколко пъти в годината говорим за цветен дъжд. Така, и че хората веднага усещат за прашаването. Абсолютно, да. Но като говорим за дъжд, сега ще видим и нещо, което се случва доста страшно в Западна Европа. Това са така, резултатите и част от бурята, която мина през Франция, засегна и Северна Италия. Кадрите всъщност в момента, които виждаме, са именно от Северна Италия, където за 24 часа паднаха, забележете, внушителните 400 литра дъжд на квадратен метър. Много тежка обстановка. Няма да го видим. Надяваме се, не се прогнозират такива валежи, но това е природа. Да. Всъщност имаше и предупреждение, да, в северната част на Италия, именно за обилни валежи, червен код през изминалите дни. И днес лошото време в Западна Европа продължава, ще има отново валежи. Бурята е Алекс, се казва, тя вече макар и с не чак такава сила, всъщност днес ще продължи да оказва и днес влияние на времето в тази част от континента. Малко по-късно синоптика Анастасия Стойчева ще бъде наш гост в студиото, за да поговорим за какво време ни очаква в нашето време. Какво време ни очаква в нашата страна в близките дни и седмици през октомври? Какво е това сега? Ами сега в кръга на шегата видяхме как Николи плува там. Сега и поне и рибки да видим как играят футбол. Иначе, си в естествена среда. Да се надяваме, че няма така пострадали хора на това, което видяхме преди малко, но пък със сигурност тази кола, която беше Fiat Niva, със сигурност след това ще може да се кара. Да, няма да има проблеми. Издържа, да. Но виждате, тези рибки са доста добри, особено тази по-голяма. А много са и бързи, по-добри са от някои футболисти даже.
Кой, например, Юле? Не, няма да квалифицирам и да давам имена. Какво имаш предвид сега? Никога не искам да засягам. На мен е чувствителна темата вчера. На тема футбол, после ще говорим с Иво. Някой може да се припознаят. Да, добре. Играеш като риба. Вратаря се хвърля като риба. Както и да е. Ще пуснем едно клипче от преди няколко дни на Томас Милър, който представя най-добрите футболисти в Европа. И ето го първия. Мануел Нойер. Виждате всъщност субтитрите, които са. Голяма част от вас ги разбират. Най-добрият вратар. Ето го Мануел Нойер. Е, той със сигурност си е расов играч. Е, това да е чувство за хумор вече. Това пък е Джошуа Кимих. Добре се справя. Между другото, Джошуа Кимих е доста бърз. Може би този конен е сгорел с неговата скорост. И Робърт Леванголски. След малко ще си говорим за него, защото той продължава с рекордите. Продължаваме и ние към следващия видеоклип. Може би някой ще се познае как готви. И как готви майка му. Да, да, почти. Юлия, ти така ли готвиш? Кой от двата варианта е твоя? Не, по-скоро тя готви така. А детето е по-смело. Хайде да не ви готвя в ефир, за да видите. Но ние това искаме всъщност. Провокираме те да покажеш. Да, да. Ще вземе хляба на колеги, така че нека не го прави. Още нещо имаме ли да така се позабавляваме? Ох, това беше въздишка. Хриси, смятам, че този човек се спуска като теб по този наклон. Да, всъщност бързо. Приключи. Ами сега аз поне си знам възможностите. Надявам се да не е с електрическа тротинетка, която трябва да почне, защото докато се върне доста, ще му се начисли като сметка. Само да кажа, Павлета, благодаря ти. Да. Това е мотор, нали? Абсолютно. Да. Мотор е, да. Не, ти все още не. Да, защити ме в ефир, защото Иво постоянно се шегува с моите. Ами ти мотор не можеш да караш. Ти колело не можеш да караш. Аз мисля мотор. Да не я предизвикваш, защото последния път ти предизвика с колелото. И сега, последното нещо, което ще видим е как. Всъщност, как голяма част от жените, може би и Хриси и ти, когато видите сладко реагирате. Няма такова нещо. Ние даже тук изобщо не ядем сладко в тази компания. Да. Абсолютно, да. Изобщо. А пък някой, ако вземе да донесе мъфини, ще ги върнем. Не носете, да знаете. Ами едва ли? Да. Добре. Ще останеш извън социалните мрежи. Сега, всичко това, което ние коментираме обаче, надявам се, че забавляваме нашите зрители, но пък и темат и много сериозни казуси, които ни отправят и в лични съобщения, така че може да продължавате да ни пишете. Една от темите днес, разбрахте, е за 24 май. Предложението вече празника да е на българската азбука, не на славянската писменост. Та за това и Борислав Димитров ни пише с един въпрос, който ние също ще зададем. С въведената промяна ще се промени ли начинът на честване на празника? Да, ще попитаме. Тук са представители и на ВМРО, така че ще попитаме как планира да се празнува тук нататък празника. Ако и на второ четене, разбира се, бъде променено неговото име. И още нещо, което ни пише Ганчева, Златка Ганчева. Всички говорят за увеличаване размера на пенсиите, а никой не споменава за увеличаване на майчинството през втората година. Моля да отговорите как с 380 лева се отглежда дете. Тази тема също ще засегнем малко по-късно тук с работодатели и синдикати. За пенсиите, минималната работна заплата и всички социални придобивки и в социалната сфера законодателство, което се променя. Така ще отговорим и на този въпрос, поне от гледна точка на експертите, доколкото това е възможно. Пишете ни още, ако имате такива въпроси на тази тема. И Цветан Първанов пише: бихте ли направили запитване към ЧЕС, защо всеки ден, всяка нощ се спира тока за около минута, понякога веднъж нощта, друг път и през деня? Какво се цели с тези краткотрайни прекъсвания? Става въпрос за София, ЖК Надежда 4, блок 436. Казус, който отправяме в ефир като питане. Ще проверим, разбира се, нашите репортери, защо точно се случват тези неща. На какво се дължи това спиране? Надяваме се, че скоро ще бъде подобрено. Да, няма как да не завърша по този начин социалните мрежи и днес. Както стана ясно, днес е празник на Стара Загора. Честит празник на всички старозагорци. Малък колаж съм направил всички емблематични места на Стара Загора. Града на Липите, един нов хубав парк. Млъкни за малко да кажа нещо. И разбира се, храма. Добре дошли в храма. Стадион Берое, въпреки че вчера не беше много щастливо събитие на стадиона. И само да кажа, защо съм оставил онази снимка с мен като водеща на новините при известно време. Защото тази новина гласеше: какво Иво? Център на Вселената е Стара Загора. Ето там е показано, даже ако не знаеш, да си знаеш. И всички пъти ще водят към Стара Загора. Честит празник!
прахообразните частици от Сахарата няма да дойдат до Стара Загора, защото там вятър няма. Да, там няма, там е много хубаво. И завършваме темата с това, че не покани в крайна сметка на днешния ден кмета на Стара Загора да гостува, да коментирате. Иво, той повечето. Е много ангажиран днес. След малко има молебен за града и за това на старозагорци да са живи и здрави. Няма време, за съжаление, трябваше за него. Трябваше да се проведе този молебен по-рано. Следващите дни. И за Благоевград, Юля, ще кажа. Това ще да кажа, но хората от Благоевград също празнуват днес. Ще се засегнат. Обаче Васил Детелинов ни кара да прекъснем коментарите, така че... Тук още взехме от торта вече. Да. Малко прекъсване, продължаваме след това. Сега към последните новини, свързани с един инцидент, за който ви разказахме и в новините по света и у нас. Мъж беше прободен с нож от друг във влака от София за Бургас. Инцидентът стана край гара Костенец през нощта в неделя. 33-годишният мъж е откаран в болница Света Анна в София, но повече за случай за това какви мерки за безопасност взимат от БДЖ, ще разберем сега от Стела Илиева. Добро утро! Добро утро от Централна гара. Инцидентът е станал в бързия влак от София за Бургас. 65-годишен пътник е пробол с нож в областта на корема, 33-годишен, който е криминално проявен. Пациентът, наръганият всъщност, е прият в столичната болница Света Анна. Няма опасност за живота му. Но повече за това как е станал инцидентът и какви мерки взимат БДЖ за безопасността на пътниците във влаковете, ще разберем сега от Пламен Митев, който е заместник директор в поделение за пътнически превоз към БДЖ, и Тодор Тодоров, отдел сигурност към БДЖ. Добро утро първо към вас, господин Митев. Разкажете ни малко повече за... Инцидентът се е получил по следния начин. Двамата въпросни пътника са пътували във вагон номер 4 в пето купе, спречкване между тях двамата и... Действието е станало много бързо. Нападателят е нанесъл прободна рана на нападателя си. Знаете ли за какво, заради какво се скара? Това просто в момента сега е в процес на следствие и не можем повече да коментираме ние. След като научава превозната бригада, е действала светкавично. Изпълнили са абсолютно всички процедури, които са по правила. Действали са мигновено, уведомени са органите на реда. Влакът е прият в гара Костенец на удобно място. Преди това превозната бригада е задържала извършителя, оказана е първична помощ на пострадалото лице. Това е. Има ли е охрана в влака, полиция, жандармерия? В почти всички влакове, нощни, които са по дългите дестинации, по принцип има органи от жандармерията, но не всеки ден. Превозният персонал, началник влаковите и кондукторите периодично преминават през обучение. За част от тези обучения са действия в критични ситуации. Такива обучения се провеждат и в момента. Започнаха септември месец, продължават. Това са ежегодишни мероприятия. Действия в критични ситуации, оказване първа до лекарска помощ. Въобще обучаваме се персонала. Колко полицаи има вътре в влака или охрана в самите влакове? Полицаите се определят от дирекция жандармерия и съответно в частност звеното за охрана на влаковете, като
част от критичната инфраструктура на държавата. БДЖ се явява дружество от национално значение и се охранява от органите на МВР. Подаваме ежегодно списъци с уязвимите... Добре, но колко вътре има души? Патрулите се определят, пак ги казвам, от дирекцията двама човека. Двама човека. Мислите ли, че тези двама човека са достатъчни за целия влак, за всичките вагони? Не го определяме ние, но мисля, че са достатъчни от гледна точка на това, че пътниците, които се движат в влака, не са проблемни и не създават никакви конфликти. Това са инциденти, случаи, които са настъпили този ден и съответно преди няколко месеца в Ихтиман. Мислите ли, че трябва да засилите повече мерките? Даваме ежегодно списъци с влаковете, които с по-висок брой на пътници, съответно от категория пътници. Правиме анализ и даваме на списъци с тези влакове и жандармерията от своя страна предприема действия по тяхната охрана. Как могат да са сигурни хората, че няма да ми се случи нещо, когато тръгнат на дълъг път през нощта? Това няма как да бъде сигурен нито един гражданин в държавата. Добре, благодаря ви много. Чухте какво казаха представителите на БДЖ. Това е за сега от тук. Благодаря ти, Стела. В крайна сметка това не е, за съжаление, първи единствен инцидент, на който сме ставали свидетели през годините. От БДЖ предупреждават наистина да бъдем внимателни, особено в нощните влакове, с хората, с които пътуваме, да не ги провокираме, защото виждате до какви инциденти може да се стигне. И към нещо, което продължаваме да следим и свързано и с въпроси, които ние проверяваме и вие задавате към нашия екип. Преди началото на новия отоплителен сезон, колко още има да връщат топлофикация на потребителите? Сега с отговор на този въпрос включваме Боряна Черганова. Добро утро, Боряна. Добро утро. Всъщност въпросите са много към топлофикация през последните месеци. В крайна сметка обаче жалбите към дружеството са около 2000 на над 400 000 абоната. Подробности за това обаче колко още има да връщат на потребителите от топлофикация ще ни каже Елизабет Павлова. Ние се намираме в централата на топлофикация. Добро утро. Добро утро. Започваме с този въпрос. Колко още има да се връща на потребителите, изравнителните сметки, кога всъщност ще приключи с тях сагата? С изравнителните сметки вече сме на финала, тъй като, както знаете, някои от топлинните счетоводители заради пандемията не успяха да отчетат на време уредите, съответно и забавиха изравнителните сметки. От друга страна, потребителите, може би повече притеснение заради допускането на външни лица у дома за отчет на уредите, една значителна част от тях не осигуриха достъп за отчет, в резултат на което сега се налага 24% от изравнителните сметки да бъдат преизчислени, тъй като тези хора в рамките на законово установения срок 31 август съответно са подали сигнал до своя топлинен счетоводител и са поискали повторен отчет на уредите, за да може все пак изравнението в сградата да бъде коректно. Независимо дори и само един апартамент да не е осигурил достъп и след това вече в последствие, след като са били направени изравнителните сметки на сградата, след това да е осигурил достъп, това означава, че всички изравнителни сметки следва да бъдат коригирани, следва да бъдат преизчислени. Една част от жалбите, по-голямата част от жалбите са свързани с този проблем. Съответно, ние сме ги препратили към топлинните счетоводители и ако топлинният счетоводител установи, че има някаква некоректност в изчисленията, то това означава, че сметките на цялата сграда следва да бъдат преизчислени. Удължи се срока за подаване на жалби, защото им все още има хора, които не са получили крайната си изчислителна сметка. Да, удължихме, съобразихме се с препоръките на Министерството на енергетиката, удължихме срока за подаване на жалби до 30 септември. Някъде около 340 са подадените жалби в рамките на това удължение.
Общо по-малко от 1% са жалбите на нашите потребители по отношение на изравнителните сметки. Надяваме се, очакваме буквално тези няколко дни топлинните счетоводители да ни предоставят вече окончателно изравнителните сметки на хората, които трябваше да бъдат преизчислени сметките по една или друга причина. И съответно да кажем, че със сметките за месец септември ще приключим изравнителния период. Преди да ми кажете каква е сумата, която трябва да се връща все още на потребителите, кажете какво се случва с потребителите от Дървеница, 7 блока, които нямаха топла вода и парно повече от 4 месеца. В квартал Дървеница, както и в Студентски град, Витоша и Малинова долина тази година, Топлофикация София извърши една мащабна реконструкция на главния топлопровод и съответно на останалите елементи от съоръженията. Поради настояване от страна на студентите се наложи да бъде изместен срока за тази реконструкция. Всъщност, вместо на 15 юни, стартирахме на 15 юли. Въпреки всичко, благодарение на разрешението от Столична община и от районния кмет, работихме с удължено работно време и успяхме до 20 август да възстановим топлоподаването към тези 4 квартала. Останаха отделни сгради, които сме посочили съответно своевременно, при които се наложи да се продължи реконструкцията, за да могат съответно отклоненията от главния топлопровод също да бъдат рехабилитирани. Т.е. да говорим за една наистина цялостна рехабилитация на мрежата в тези квартали, което от една... С блоковете, които в петък тези блокове, бяха наистина много напрегната ситуация. В тези ситуация. Блокове ние поехме ангажимент, че ще направим всичко необходимо, за да може да приключим преди обявения срок 7 октомври. От тази сутрин, дори по-рано от вчера, вече е възстановено топлоподаването окончателно към тях. Остава само един блок, 46-ти блок, към който ще бъде възстановено в следващите няколко дни, тъй като там просто трябва да се довърши отклонението, т.е. влизането в самия блок в абонатните станции. Имаше известни затруднения с паркирани коли и с невъзможност на топлофикация да извърши изкупните дейности, но надяваме се, че ще успеем. Това е добрата новина и в началото преди отоплителния сезон. Всяка година даваме съвети на нашите зрители какво да направят с своите уреди топлинни, за да започне отоплителния сезон по правилния начин и за да се отчитат по енергията по правилния начин, ако може да ни покажете. Разбира се, това, което нашите потребители трябва да направят, тъй като от 1 октомври вече Топлофикация София влиза в новия отоплителен сезон, е преди всичко да погледнат ето тези уреди, които са монтирани на техните радиатори. Ако дисплея на тези уреди е угаснал и ако там не се изписват никакви цифри или се изписва знак, който означава, че уреда не работи, това вече е свързано с незабавно позвъняване на топлинния счетоводител и подмяна на уреда. Другото нещо, което нашите потребители трябва да направят е още сега, за да не забравят, да си включат на максимална степен вентила към радиатора. Ето, тъй като при предстоящо пускане на отоплението в столицата, по този начин ще се избегне образуването на въздушна възглавница в радиатора и хората ще могат да се отопляват нормално и спокойно. И за да бъдат още веднъж информирани и спокойни гражданите, нека да се ориентират към приключване на всички видове ремонти вътре в сградите, по вътрешната отоплителна система, тъй като при настъпване на подходящи условия, 3 последователни дни с средно денонощна температура под плюс 12 градуса и прогноза за трайно застудяване, Топлофикация София има основания да пристъпи към общото включване на отоплението в столицата, но това няма да стане утре. Това няма да стане утре, тъй като и за днес прогнозата за времето е наистина високи градуси, около 30-34. С добра новина завършваме. В Дървеница вече топлоподаването е възстановено само в един блок. Ще се случи след няколко дни. Това е от тук.
Благодаря ти, Боряна. Да, плавен преход ще направим сега към следващия разговор, защото за да разберем дали е време да помислим за парно вече, как започна октомври, топло, но как ще продължи в следващите дни, сега ще разберем това от синоптика Анастасия Стойчева. Здравейте! Добро утро! И сега, наистина ли 30 градуса следващите дни? Ами днес специално, а утре и в Източна България все още температури над 30 градуса. Доста топло, с един южен поток от Африка, директно от Африка. Вчера усетихме високи температури, днес така продължаваме. Ето я синоптичната обстановка за пети над европейския континент. Един дълбок и много обширен циклонален център над британските острови, който създава проблеми в Западна Европа с по-хладно време и с много валежи. В предната му част, в този баричен гребен, както виждате тези червени цветове, които идват от Африка, показват югозападния пренос с много високи температури. Това ще продължи и днес. Баричната долина, която е свързана с този циклон, напира към Балканите. В северозападните райони на Балканите вече нещата изглеждат по различен начин. Там има и валежи, но в по-голямата част от южните райони и източните на Балканите ще останем в доста високи температури. До кога? Днес, утре, в източната част от страната все още. Можем да погледнем как изглежда това на следващата карта, на която тази топла аномалия, т.е. по-високите температури спрямо климатичните норми и характеристики за нашия район, са отбелязани с жълто-оранжеви цветове. А вятърът, силният вятър с валежите над Франция и въобще над западната част от континента са свързани наистина с този циклон. А това светло-синьото, което виждаме над Пиренейския полуостров и към Централното Средиземноморие, са по-ниските температури. Тоест винаги имаме един баланс, такава е дължината на вълната. Това са особености на синоптичните обстановки, при които над Западна Европа времето е ветровито, дъждовно, с ниски температури, докато в предната част на това барично образование при нас наистина е много топло. Но това ще дойде ли при нас и кога? Пресичайки такива дъждове? Пресичайки целият континент, тази въздушна маса, разбира се, се променя. И можем да погледнем на следващата карта как изглежда това. Приближаващата барична долина постепенно, това е следващата, която бих искала да коментираме. Между другото, това е един продукт, върху който работят колеги в Националния институт по метеорология и хидрология и показва преноса на този горещ въздух от северните райони на Африка и вграден в него, в височина в атмосферата, прах от бури в Африка, т.е. от прашни бури. Т.е. ако имаме валеж, т.е. ще имаме валеж още във вторник в западната част от страната, той ще бъде цветен. Ако вчера сте забелязали, днес също небето изглежда малко по-мътно, не е чак толкова синьо. Това е заради праха от Африка, който идва и се настанява над голяма част от Балканския полуостров. Може ли се прогнозира до кога ще се изчисти? Защото говорим тук и за запрашаване, което хората очевидно ще усетят, тъй като дори да няма валеж, то ще се отлага при по-слаб вятър или стихване на вятъра през нощта. Ще забележите по повърхности, по колите, по други повърхности, които са отвън. Пране не повече трябва да има навън, очевидно. Еми да, ако не искате отново да, Добре. Да се изпира. Това ще продължи 2-3 дни, докато продължи преноса на този въздух от Африка. Ще погледнем на следващата карта. Температурната аномалия, колко по-топло е над Балканския полуостров, включително и над България. Това наистина за октомври месец са много по-високи от обичайните температури. Тук ли е най-топло в момента от Европа? Общо взето, чисто като температури, да, тук е най-топло, въпреки че аномалията на северозапад от континента също е доста голяма. Но студения въздух, който е асоцииран тук с онзи циклон, за който говорихме преди малко, бавно и постепенно, ще погледнем на следващата карта, това е придвижващата се долина на запад, от запад към нашия район и понижението на температурите. Виждате, че тези по-червени цветове, т.е. по-високи температури се отместват на изток, юго-изток, а от северозапад над нас
още на 6-ти, във вторник, ще започне да се увеличава облачността, да има повече облачност, от която наистина ще има валежи. Валежите ще са главно в северо-западната половина от страната, не навсякъде, на места. Ще останат югоизточните райони в топлата въздушна маса и без валежи. По Черноморието, между другото, също, само по северното крайбрежие може да превали слаб дъжд. Това е и хода на температурите, които ни очакват до към 18-20 октомври. Високите температури в началото, около 30 и над 30 градуса, високи и минимални температури. Това червената, горната червена линия е 25 градуса. С това понижение на температурите, което очакваме на 6 и 7 и в последствие още едно на 8, ще нормализираме в известна степен температурите. Т.е. те ще бъдат около 20-25 градуса за страната, но като цяло в седмицата 19-25 след това оставаме отново в положителна аномалия. Т.е. въпреки понижението, което очакваме с тези две вълни, които ще прекъснат между другото и преноса на прах от Африка, на 6 и 7 и в последствие на 8, ние ще останем, по-голямата част от нашата страна ще остане с температури по-високи от климатичните норми. Ако погледнем и на следващата карта, това ще продължи и до края на самия месец, т.е. от 26 до началото на ноември. Отново положителната аномалия в източната част от Европа, включително и на Балканите, за сега изглежда доста стабилна. Тоест, като обобщение можем да кажем, че ни очаква един топъл октомври. Да, по отношение на температурите, с температури около и над нормите. Разбира се, с напредването на месеца тези температури ще се понижават, тъй като климатичните норми като цяло се понижават, но наистина температури от порядъка на 30-35, каквито са сега, и онези последващи 20-25, въпреки понижението, ще са по-високи от климатичните. А мъгли и слани? Да, въпреки че тази седмица времето е толкова, ще бъде толкова динамично, че за мъгли не би трябвало да се притесняваме. Ако има мъгла, тя ще, след като премине на 6-7 атмосферното смущение, извали се дъжд, да речем, в котловините на югозападна България, в ранните сутрешни часове, заради повечето влага и стихването на вятъра, ще има условия за краткотрайни сутрешни мъгли, но като цяло те няма да бъдат характеристика на времето в страната, включително до около 18-20. Ние виждаме и прогнозата в следващите няколко дни. Само на финала да ни кажете, уикенда на планина може ли да се ходи? Да. Сега добре ще ни се получи, тъй като първата половина от седмицата ще бъде с повече облаци и дъжд. И след това, за петък, събота и неделя, небето отново ще се поизчисти, особено в планината. Вярно е, че ще има малко вятър по откритото, но пък за сметка на това няма да вали, ще има чисто небе с малко облаци. Така че тази седмица динамична, но по-лошото време ще бъде в първата и половина. Добре, много ви благодаря за тази прогноза, който може нека си направи планове, включително и за почивните дни. Хубаво време ни очаква и за планината. Така прекъсваме за кратко. Останете с нас. Сега към един дългоочакван ремонт, както потвърдиха миналата седмица в нашето студио от АПИ, днес започва ремонтът на магистрала Тракия в платното за Бургас от 156 км до Стара Загора. Първо ще се ремонтира 12 км между пътен възел Белозем и Оризово. Каква организация ще бъде създадена, ще разберем сега от Русица Колева, която е на място. Здравей, Роси! Здравейте, намирам се на 156-я километър на автомагистралата. Посока Бургас, виждате, в момента движението се осъществява нормално. Няма да бъде така обаче след обед, когато това платно, посока Бургас, повтарям, ще бъде затворено. Движението, целият трафик ще бъде пренасочено в другото платно, посока София. И трафика ще се осъществява двупосочно, така че ще има ограничение на скоростта от 70 км. Отсечката, която първоначално започва да се ремонтира,
от Белозем до Оризово е 12 км. Тя е началото на един участък, познат за всички шофьори, който от години е с лошо състояние, с огромни нарушения по пътя. Заради това тук от години има въведено ограничение до 90 км. Дълго очакване наистина този ремонт. Днес ще се поставя сигнализацията, а същинските ремонтни дейности ще започнат утре след малко. Инженер Отапи ще ни каже в какво се осъществяват те по-точно. Да знаем само, че за цялата отсечка от Оризово, от Белзем до Стара Загора, това са 52 км, са отделени около 90 милиона за ремонта. А сега към инженер Даниел Иваничков, който ще ни каже какво ще се състои ремонта. Здравейте! Както вие казахте, от днес започват ремонтните дейности по 12 км участък от 156 км до 168. Участъка е след пътен възел Белозем и преди пътен възел Оризово. Държим наистина да кажем на водачите, че връзката за Плодовитово от дясното платно ще бъде ограничена, така че водачите ще трябва да отидат до Черпан и да се върнат по второкласния път 266, за да стигнат до 1 май. Участъка се характеризира с множество повреди на настилката, като ние сме предприели действия за тоталната и подмяна и актуализиране на пътната конструкция за много тежко движение. Следователно, в асфалтовите смеси ще бъдат използвани полимер модифицирани битуми от най-висок клас, както и фракции, които напълно отговарят на изискванията на техническата ни спецификация за много тежко и тежко движение. Няма да бъдат пренебрегнати и пътните съоръжения. В участък се намират 5 броя съоръжения, като едно от тях е надлеза над ЖП линията за Бургас, съоръжението Опълченец. То ще бъде ремонтирано след като приключат дейностите по пътния участък и другите 4 съоръжения, поради факта, че то се нуждае от по-сериозен ремонт на конструкцията и организационно ще е по-добре за ползвателите на пътя то да бъде ремонтирано след като приключим пътните работи. За останалите 4 съоръжения предвиждаме тоталното им откриване, подмяна на хидроизолация, нови тротуарни блокове, ще променим статическата схема, което ще доведе до една по-лесна поддръжка, т.е. ще премахнем дилатационните фуги, ще вържем преходните плочи към градите и по този начин ще се погрижим за тях да са в изключително добро състояние. Всички нарушени повърхности ще бъдат възстановени. Това вълнува най-много шофьорите. Колко време ще отнеме ремонта на тази отсечка тук 12 км дори? До началото на ноември би трябвало да сме напълно готови с тази отсечка, но пак казвам, работата е изключително сложна, понеже предстоят подмяна на ограничителните системи в участъка, ще бъдат монтирани ограничителни системи от най-висок клас, нова пътна маркировка от типа структурна. Разбрах ви, кога ще започне следващия етап, който ще е до Стара Загора и кога ще започне другото платно с посока София? След приключване на тези дейности, съгласно метеорологичните условия, АПИ ще предприеме действия по започването на друг участък. В рамките на годината? В рамките на годината. А платното София за до година ли го оставяте? Всичко зависи от условията и от метеорологичните прогнози и реалното време. Ние ще дадем всичко от себе си. Разбрах ви, само последно за цената да ви попитам. Определени са 90 милиона за 52 км тук само по платното Бургас. Индикативно средно, колко излиза километъра, по-скъп ли ще бъде от това, което е струвало, когато се е полагала за първи път магистрала? Първо, не е сравнимо да говорим за нещо, което е изградено преди 15 години, защото най-малкото стандарта ни на живот се е повишил. Мога да кажа, че стойностите на всеки един от подучастъците са различни, в зависимост от видовете дейности. А цените, които вие коментирате, не може да сравняваме средна заплата 400 лева с момент на средна заплата 1300 лева. Справи, разчет правен ли е за среден километър или не може да се каже? Разчет за среден километър е нелогично да се намества, защото всичко зависи от видовете работи. Можем да кажем, че цените са актуални пазарни цени,
след договор, който е сключен по ЗОП. Добре, благодаря ви. Бъдете внимателни тук след обед посока Бургас. В тази 12-километрова отсечка движението ще се пренасочи отсреща. Благодаря ти, Роси, и дългоочакван ремонт. Най-накрая, след 2 години ограничения, там тази отсечка ще бъде ремонтирана. Ще проследим, разбира се, как ще се извършат ремонтните дейности, но сега темата здравеопазване отново ще поставим в нашето предаване след месеци, в които живеем в извънредна епидемична обстановка. Вижда се края на пандемията и всичко ново, което можем да кажем за COVID-19. Тук е професор Ива Христова, заместник директор на Националния център по заразни и паразитни болести. Добро утро! Добро утро! Вярно ли е, че част от населението има имунитет срещу COVID-19, дори и да не го е прекарал? И как така? Вярно е. 2 големи проучвания. Едното в Берн, Швейцария, а другото в Южна Корея. Го доказаха, като изследваха кръв от хора от доста преди времето на пандемията и доказаха те клетки, т.е. клетъчен имунитет срещу сегашния SARS-CoV-2. Как е възможно? Откъде? Предполага се, че е кръстосана реактивност от другите коронавируси, които циркулират. Което означава, че все пак една част от населението никога няма да се разболее или ще го прекара много-много леко, заради тази, вероятно, кръстосана реактивност. На нея се смята, че се базира и факта, че децата не боледуват или боледуват много леко, тъй като те си изкарват нормално тези циркулиращи коронавируси, които причиняват остри респираторни заболявания. Имаше, разбира се, и проучване върху вродения имунитет, т.е. тази неспецифична защита, не опираща се на имунната система, и специално на продукцията на интерферон, този белтък, който се продуцира, когато се заразят клетките с вирус и е насочен към предпазване. При децата се доказа, че има повишени количества интерферон, които всъщност ги пазят. Особен интерес привличат и продължават все повече да привличат безсимптомните пациенти, тези, които имат COVID-19, но не проявяват симптоматика, поне в момента, в който, например, са изследвани. В времето обаче, по някакъв начин това отразява ли се на организма? Последните проучвания показват, че действително една голяма част от населението се диагностицира като безсимптомни, само че от тези хора до 80%, т.е. огромната част след това развиват някакви симптоми, макар и леки. Тоест, това, че те към момента на диагностициране са безсимптомни, не означава, че те ще останат такива. Напротив, много по-вероятно е да развиват някакви, макар и леки след това, симптоми. Така че при тях се обръща внимание на това, че е важна карантината, на това, че те могат да заразяват и че това, че всъщност и за тях е добре да се лекуват. Но кога след, защото знаем за карантина от 14 дни, за 14 дни възможно ли е или след това също е възможно да се проявят симптоми? Колко е карантината? Значи, симптомите могат да се проявят както до седмица, така и 2 и повече. При всички случаи се очаква да развият леко симптоматиката и също така безсимптомните много по-малко все пак разпространяват вируса. Т.е. от епидемиологична гледна точка не са толкова ефективни. Но не бива да се успокояват с това. Споменахте вече децата, които COVID-19 определено ощади. Имате ли обаче някакви данни за това вече, той така елен, че вируса премина през цял свят? Кой повече боледува? Мъжете или жените? Изследванията показват, че огромната част от тежките случаи са при мъже. И сега, поначало, това как ще прекараме заболяването, зависи от имунната система. Така че изследванията са насочени към изследвания на имунитета. И последни изследвания показват, че докато при децата предимно вродения имунитет играе роля и в случая интерферона, при възрастните предимно придобития имунитет, т.е. нашите антитела и нашите Т-клетки, т.е. клетъчния имунитет. И изследвания доказват, че при мъжете има много повече случаи на
антитела срещу интерферон и по-ниски нива на интерферон, което се смята за така като основа на това, защо по-тежко го прекарват. Тоест, когато вече стигнем, вече сме заразени и нашата имунна система трябва да се справи, трябва всички части на имунната система, вроден, придобит имунитет, добре да се стиковат, за да можем бързо да оздравеем. Но е факт, че мъжете и повече боледуват, повече се заразяват, така ли? Повече се заразяват и по-тежко го прекарват. Като си говорим за начина и на диагностика и прословутите PCR тестове, за които всички говорим вече месеци и наред, много въпроси са свързани с това. PCR тестовете в момента, които се правят в нашата страна, конкретно за COVID-19 ли са или за всички коронавируси? И на нашата фейсбук страница неведнъж сме прочели, продължава такива коментари за това, че дори положителен тест няма никакво значение, защото той изследва всички коронавируси, а не COVID-19. А значи категорично мога да заявя, че тестовете, които се използват в диагностиката на COVID-19, са специфично насочени срещу SARS-CoV-2. И то не дори срещу един ген на една мишена на вируса, а срещу две и срещу три мишени, за да е още по-специфично. Няма как при това, как да кажа, предлагане на пазара на специфични и от хубав по-хубави тестове, да се ползват някакви стари, които не включват SARS-CoV-2. Няма такова нещо. Отдавна това, което се предлага, е специфично, много специфично и се доразработват още, за да бъде така максимално да се доближи до 100%. Така, срещу COVID-19 срещу коронавирус две категорично. Тестове, да. Аз не мисля, че други тестове се продават в момента. Как се разпространява вируса? Дифузно или с клъстери огнища? Все още, поне за нашата страна, да, е предимно клъстерно. Все още ние така изкарахме едно така продължително време на по-ниска заболяемост и леко изоставаме спрямо западните страни, които западноевропейските, които отдавна така развиха доста повече случаи. България седи много добре на европейската карта. А на какво се дължат и последните повече бройки като положителни тестове, които отчита статистиката? На това, че започва разпространение извън клъстерното и това е тенденция, която очакваме и която ще се задълбочи сега с времето. А как вървят тенденциите? Тоест, има ли вече някакви ясни данни, праг, който трябва да светне червената лампичка и да кажем вече сме във втора вълна на заразата тук в нашата страна? Ами ние очевидно сме във втората вълна, макар и все още пик, в основата. Да, кажа, ние сме в основата пик на тази вълна. Тя колко висока ще стане, си зависи и от нас, и от нашето поведение да успеем все пак да проявим разумно, за да не допускаме твърде голям пик. Но работи се в Министерство на здравеопазването върху изготвяне на такива специфични, конкретни условия за отделните области, при какви случаи, как да се действа. Тоест, зависи от много показатели. Питам ви, защото сега основният въпрос е за това и как здравните власти ще могат да различат COVID-19 от всички останали, например, от грипа. Болниците ще бъдат, може би, по-натоварени. Има ли начин това да се помогне, да се различи? Значи, клинично е невъзможно. Защото ако това беше възможно, диагностиката отпадаше като алтернатива. Значи без потвърждение на грипен вирус или на SARS-CoV-2 не е възможно. С тест, да. Респираторните заболявания започват така доста еднакво, след това различно тежки са, разбира се, но и тежките могат да протъкат леко, няма как да бъдат разграничени по симптоматиката. Така че ще се използват тестове, дали с един тест да се хващат няколко вируса или ще се прави по-отделно, както в момента, нали, имаме тестове за грип и за други респираторни вируси, примерно и отделно за коронавирус. За огромен брой респираторни вируси се тества в Националната референтна лаборатория към Националния център по заразни и паразитни болести и се следи всъщност тяхното разпространение. Моля ви за кратък отговор. Има ли нещо притеснително в училищата? Към момента за децата няма притеснително, по-скоро нарастващия брой разболяли се учители,
които обаче са всъщност инфектирани, може би дори преди 15 септември. И извън училищата. Извън училищата. Тоест е много важно да спазваме мерките извън класните стаи, не само там. Абсолютно. Това ще намали разпространението и ще така намали пика, който се очаква. Благодаря ви много за този разговор. Каним ви отново, защото следите всичко, което се доказва и всички проучвания в връзка с COVID-19 и ни е любопитно да ни ги разказвате в нашето студио. Е важно за нашите зрители в тази ситуация. Благодаря за поканата. Кратко прекъсване, продължаваме след това с една дискусия в нашето студио. Казах ви вече, продължаваме с една дискусия в нашето студио. Знаете, може би ви е попаднала и тази новина, че депутатите решиха на първо четене 24 май вече да се нарича празник не на славянската, а на българската писменост. И веднага започнаха споровете и научни, а и вече и малко повече външнополитически. Та за всичко това, как трябва да се казва този празник, който толкова много обичаме всички българи. Тук вече са доцент Милен Михов, депутат от парламентарната група на Обединените патриоти и ВМРО. Добро утро. И доцент Ваня Мичева от Института по български език при БАН. Добро утро, здравейте. Здравейте. И за така, защо 24 май е празник на българската, не на славянската писменост? Ами, аз много дълго бих могъл да говоря, но тук съм донесъл две снимки, ако можем да ги видим. Покажете ги на камерата срещу вас. Това предполагам, че колегата много добре знае къде е. Това е гроба на Константин Кирил Философ в Сан Клементе в Рим. И виждаме тук папата в молитвена поза пред една икона. Каква е иконата? Иконата е ето тази. И бих се опитал да го прочета. Задръжте, моля, само за да видим. Да. Да. Така. Ето го. То е написано. В памет на българските равноапостол и просветител свети Кирил от българския народ. Предполагам, че колегата много добре знае за тази икона, която заема централното място над гроба на Кирил Философ, нейната история. И мисля, че този текст ясно изразява почита на българите към този празник, като празник на българските просветители, на българската писменост, просвета и култура. Да, до сега беше така, само че и на славянската писменост. Защо отделяме от този контекст празника, от славянството? Въпросът е към мен, както разбирам. Да, въпреки мнение, че аз не смятам, че трябва да го отделяме. И това е мнението на Института за български език към БАН. Първо искам да кажа, че аз съм дълбоко убедена, че кирилицата е българска азбука. Дори съм един от авторите на становището на Института за български език за промяна на названието на кирилицата в европейските документи и институции. Тя наистина е българска азбука и създадена е в България от българските книжовници в Преслав, не от Климент Охридски. Тази теория е доста отдавна е отхвърлена в научната общност. Така че имаме основание пълно да я наричаме българска, въпреки че тя е особена азбука. Тя е компилативна, както ние казваме, т.е. съдържа две основни съставки. 24 букви от гръцката азбука, но нека да не забравяме, че и латиницата е дъщеря на гръцката азбука. И 12 или 14 знака от глаголицата, които са за специфичните именно старобългарски звукове. Тогава защо да не се казва 24 май и празник на българската? Сега, значи аз казвам, че тази част, българска азбука или българска писменост, е напълно, напълно основателна. Но да откъсваме делото на Кирил и Методи от цялата славянска общност, значи да намалим нашата собствена историческа стойност. Делото на Кирил и Методи започва в Моравия и Панония. Въпреки, че азбуката и езикът, на който превеждат те своите първи трудове, е старобългарски. Диалектът около Солун, който е доказано, че е български и то
източен български диалект, а не югозападен, както е разположението на Сол. След това, след погрома на делото на Кирил и Методи в Моравия, всъщност техните ученици идват в България и благодарение на това съществува. Да, и винаги това се изтъква. Всъщност омаловажаваме ли по този начин българския принос? Не, в никакъв случай не омаловажаваме, точно обратното. Аз мисля, че почти нямаме разлика в това, което казваме. Самото становище на Института по български език към БАН и Центъра по кирило-методоевистика е противоречив. Там мисля, че се цитира Вазов и ние сме дали нещо на света и на си Словени книга да четат. И ако се задаем въпроса, можем ли да дадем нещо чуждо на другите? Дали сме нещо наше, т.е. нещо българско? На следващо място бих искал да кажа нещо много точно. Това наименование не променя или не омаловажава делото на светите братя Кирил и Методий и затова показах тази икона, която казва български просветители, български равноапостоли. Те са български не защото можем да спорим за етническа, национална и така нататък принадлежност, но те са български защото са преки български учители. Това са нашите учители. Българите усвояваме делото на Кирил и Методий директно от неговите ученици. Но има ли от кога да браним цялата тази история? Само да довърша. И това поставя нещата в своя ред в иерархията на ценности. България е центъра, който превръща делото на Кирил и Методий от едно научно постижение, можем да кажем, защото те са едни могъщи интелектуалци за своето време, в реална културна действителност, в исторически факт. И от тук насетне, от България, това дело се разпространява в света. Бих задал въпроса, може ли ми да дадем коректна дефиниция на славянска писменост? Защото днес тази писменост се използва от част от славянските народи, има много неславянски народи, които не използват тази писменост. Разбира се. Моето лично мнение, с което бих подкрепила и професор Славия Бърлиева от Кирило-Методиевия научен център, е, че името на празника трябва да бъде променено, но без да изключваме думата славянска. Не писменост, а, например, ден на българската писменост и славянската книжовност. Защото в момента този ден се празнува от Русия, Беларус, Украина, Сърбия, Черна гора, Северна Македония и Словакия и Чехия. И те празнуват този ден. Не бива да се изключваме от този ареал на почет към славянските просветители. Благодаря ви, че отворихте дума за празника. Да, не съм завършила. Говорим за празника. Празника има много дълга традиция. Има някъде от края на 12 и 13 век за първи път в източници се споменава общата памет на равноапостолите. Да не забравяме, че първоначално те се празнуват само на техните дни на успение, на смърт. А тогава възниква този 11 май, след това по новия календар 24 май от 1916 година. И от тогава този ден е наш общ. От 1880 година помним, е християнски празник. Тази година се случи преди време отново една провокация от страна на Русия по време на 24 май. Тази година беше с една изложба. Северна Македония сега също реагира с това, че ние си присвояваме светите братя, тяхното дело и така нататък. Тук се отвори външно-политическия привкус, доцент. Знаете ли какво прочетах онзи ден в един македонски сайт? Ще ви го цитирам дословно. И аз доста прочетох. Кажете 24 май. Който покрай Македония се празнува в България. Край на цитата. Ами да, това е въпрос на крайност, винаги очевидно. Значи, много добре отворихме думата за празник. Да, в църковния канон, в църковната празнична система, можем да се върнем доста назад. Но, важното е, че този празник се ражда като светски празник в България. И ако са верни, така приемем тезата, още през 1813 година в Шумен е проявен този празник. И този празник е празнуван от всички българи повече от 200 години, два века, независимо от държавите,
Независимо от смисъл. А сега по различен начин ще се празнува, ако... Разбира се, че няма да се празнува по друг начин. Докато в останалите страни имаме много различни ситуации. В Сърбия през 1913 година, когато завоюват Вардарска Македония, забраняват този 11 май, защото е български празник. По времето на Титова Югославия този празник е подменен с празника на югославската младеж. Аз това го питах, тук ме е доста политика, очевидно. Русия, къде е политиката и къде е... Русия от 1991 година въвежда днешната обредна система на празника, а по времето на Съветския съюз този празник, спомняме си много добре, тогава въобще не беше... Доцент Мичева, до сега някакси по-свенливо ли изтъквахме всички тези наши, как да кажа, и преимущества и всичко, което сме направили? И сега с този ход повече ли български празник го правим? Пред света. Да. Пред света. Ние искаме да го заявим пред света. В науката този празник и делото на Кирил и Методий си е с доказана българска стойност. Независимо от това, че в Северна Македония непрекъснато и преди, и след това решение на нашия парламент повтарят, че Македония е дала на света християнските текстове чрез солунския диалект. Повтарят една и съща лъжа, която ние и съвсем наскоро издадохме една книга в БАН, а съм автор също в нея, че всъщност солунският диалект доказано е старобългарски, но те си го повтарят. Това по географски признак, а не по лингвистичен, по езиков признак. Тогава, така че ще продължават спекулациите. Тогава БАН трябва да подкрепи нашето предложение. Тоест няма да се промени това. Подкрепяме българската писменост, но нека да остане връзката с славянския характер на делото на Кирил и Методий. Това, което предлагат българска писменост и славянска книжовност. Само по себе си българската писменост е основата на славянството. Не, до не изключате славянството, това е въпрос. Писмен славянски език, нали? Никой не го отрича, напротив, ние го доказваме с научни факти. Защо слагаме разделно българско и славянско? Що ама вие го разделяте според мен. Нека да... Съчанище остане сега. Писменно. Това е последното ви предложение. Само единствено празник на българската азбука. Това е българската традиция и ние трябва да се върнем към нейните корени. Добре, между първо и второ четене... Може ли само една последна дума? В Проглас към Евангелието, който е дело на свети Кирил, Константин философ, пише: слушай цял славянски народе, слушай словото, което иде от Бога. Ще чуете ли депутатите тези аргументи? Ще промените ли все пак това между първо и второ четене? Дискусията трябва да се води и аз мисля, че аргументите в наша полза са повече. Добре, благодаря ви много. Ще проследим, разбира се, и дебатите от тук нататък, защото наистина този празник е много обичан от всички ни. Тема с продължение в нашето предаване. На фокус социалната сфера е всичко, което се прави в момента и като законодателни инициативи от чисто икономическите мерки през заплати и пенсии. За това ще говорим в следващите минути с Димитър Манолов, президент на КТ Подкрепа, и Димитър Бранков, заместник-председател на Българската стопанска камара. Здравейте! Здравейте! Да започнем с така популярната мярка 60 на 40 и по-скоро това. Тя сега и нейните модификации, разбира се, в есента и зимата ще помогне ли повече? И на кого? Със сигурност ще помогне, след като до сега е доказала, че работи, с всичките критики към нея, които бяха направени от една или от едни или други среди, в това число и от тях, и от нас, и ние не я харесваме, в смисъл изцяло, имаме своите забележки към нея. Би трябвало, тя към момента се твърди, че е запазила 300 000 работни места. А ще се промени ли още? Това тема ли ще е и на тристранката днес, която ми по-скоро не, по-скоро ще се разшири обхвата на дейностите, които попадат по тази мярка и срока, в който тя ще бъде реализирана, като моята семпла прогноза е, че този срок и по-нататък се удължи до толкова, доколкото най-вероятно нещата с коронавирус няма да приключат до края на годината и се наложи по-нататък. Какъв обхват и какъв е срока, за който говорим? Сега се предлага до края на годината и се предвижда още една дейност, свързана с транспорт и какво беше там, да бъде включена в дейността 60 на 40. Тази мярка стана ясна и тук вече го спомняхме, че наистина бъдеше различни противоречиви мнения от гледна точка на бизнеса и нейните модификации, както казах.
те как ще стоят есента и зимата? Всъщност, ние ще подкрепим. Имаме изготвено страничите, което сега сутринта ще изпратим официално. Ще подкрепим промените. Това, което обаче предлагаме, е един дългосрочен характер напред във времето, тъй като ако се появят и други вируси, и други подобни извънредни епидемиологични обстановки, очевидно това трябва да бъде законодателно закрепено, за да има предвидимост. Какво може да очаква бизнеса, работещите, изобщо целият пазар на труда. В момента, да, действително тя се продължава до края на годината, но също с периода за кандидатстване се увеличава с още 3 месеца. Ако не бъркам, от юни, от края на юни, т.е. от началото на юли до края на септември. И ние имаме доста сигнали от и така предложени от страна на наши членове предприятия. Тя да има един траен характер, ясно установен във времето. Това, което и господин Манов спомена, ние не знаем параметрите и продължителността на тази глобална криза, да я наречем, тя не е национална само. Така че ние сме предложили конкретни нормативни текстове, които да останат основата на едно законодателно решение. А изсветли ли са част от бизнеса с тази мярка? Защото и до нас достигат сигнали, вероятно и до вас, за това, че за да се кандидатства изобщо, трябва да си изряден. Разбира се, но са започнали много проверки на различни институции, даже прекалени, казват някои хора. Вярно ли е това? Ами, по принцип се изисква вие да имате декларирана заетост, съответно да отговаряте на критериите за спад на продажби, на приходи. Така че в посока на изсветляване, вероятно, тя има ефект, но по-нататъка във времето, бих казал, отколкото ретроактивно. Ако тръгнем да я мерим отзад напред, през това колко човека, колко заети са се възползвали от нея, 300 хиляди на фона на заети около 3 милиона, 3 милиона осигурени лица, резултат е 10%. Т.е. не може да очакваме някакви драматични изсветлявания. Още повече, че съгласи господин Бранков, тези предприятия с тия 300 хиляди човека така или иначе са били на светло. Не са се появили някакви нови. Това са големи, видими такива стопански субекти. Така че, но има един допълнителен опосреден критерий за измерване. Колкото и да е странно, в хазната са се повишили приходите от ДДС, което значи едно единствено нещо, че по-малко ДДС е било откраднато или невнесено. Тоест има и такъв ефект. Тоест опосредено може да се стигне и до този извод. Що се отнася до безработицата и всичко, което прави в момента правителството, под контрол ли е ситуацията? Не. Тя не може да бъде под контрол. Дотолкова, доколкото има поредица фактори, които влияят на цялата тази среда и я замърсяват по някакъв начин. Това е историята с вируса, това е протестите върху него, които резонират и нищо не е нормално. Но нищо не се случва по нормален начин. Но можем да очакваме нивата от април, май особено. Това трябва да питате хората с медицинско образование. Но имам предвид като нива на безработица. И защото говорихме за туризма, например, се беше във фокуса на вниманието. А сега кой е сектора, който е най-рисков за безработица? Трудно ми е да ви кажа толкова, доколкото не съм виждал данни. А вие имате ли такива прогнози? Например, за строителството се говореше, че е следващото, което е доста рисково. Строителството нормално есента малко да позатихне. Да, факт. Там имаме сезонност. Между другото, строителството беше засегнато, но може би на втори план. Всички знаем, мисля, туристическата индустрия, хотелиерство, ресторантьорство бяха, така да се каже, най-засегнатите. За известно време индустрията, преработващата промишленост, свързана с веригите на доставка, най-вече за Европейския съюз. Прогнози аз също не бих се нял да правя, дори краткосрочни. Макар че излизат някои тенденции от това, което наблюдаваме като статистика на продажбите в отделните сектори. Важно е, може би все пак трябва да го отбележим, и това се така широко се информира се нашата общественост по този въпрос, но нашите нива на спад на брутния вътрешен продукт по една или друга причина са относително по-низки от тези, които се реализират средно в Европейския съюз. Нямаме гаранция обаче, че това ще се запази на такава време. Ако тук добавим и нормалния процес на връщане на сезонни работници от Европа, част от които също ще се регистрират като безработни в България, макар и източника на тяхната безработица да е друг, но те са български граждани. Ще видим също това
количествено увеличение, какъвто и да е, каквато и да е неговата качествена характеристика. И на този фон дойде новината от правителството, че все пак минималната работна заплата ще бъде повишена от до година с 40 лева. Тази административна мярка, това административно увеличаване идва ли на време? Трябва ли в момент на криза да се прибягва до това? Това е въпрос на една дългосрочна политика, която най-накрая се случи. В смисъл, тя се случва последните няколко години систематично и настойчиво. Без увеличение на нашите доходи, елемент от които, и то сериозен елемент, е минималната работна заплата, нищо хубаво не ни чака в Европейския съюз. Каквито и приказки да си приказваме и да търсим някакви други показатели, нито ще ни се случи пускане в шенгенското пространство, нито ще ни се случи пускане в еврозоната и така нататък. Тоест, факторите са налице, причините за да бъде увеличавана минималната работна заплата, освен всички останали за покупателна способност, за доходи, да си приказваме как сме на последно място в Европейския съюз и така нататък. Нали? Тази политика трябва да се следва. Господин Бранков. Аз имам точно обратното мнение. Естествено. Не съм си съмнявал. Не лично, то е на останалите работодателски организации в техни официални позиции многократно изявявани. Първото и важното, което трябва да отбележим, от 2018 година ние е в сила конвенция 131 на МОТ, която ние нарушаваме. Тъй като там са определени критериите и факторите, от които трябва да се изхожда, когато се определя някакъв нов размер. Ние в момента тази дългосрочна политика, за която стана дума, това е едно предизборно обещание при 3-4 години, 3,5 да речем години. И практически ние не спазваме тази конвенция, която ратифицирахме. По отношение на еврозоната, точно обратното. Един непремерен ръст на всички доходи, в това число и на пенсии, може да постави под риск така речените маастрихтски критерии. Иначе няма формални критерии за влизане в еврозоната и в ERM2, свързани с доходи, с производителност, БВП на човек от населението. Както се сещате, аз мога 5 минути да говоря обратното. С достатъчно стойностни аргументи. Защото ако на тях не им харесва предизборното обещание, нали, че за минималната работна заплата, на мен пък не ми харесва за данъците. Само че те си изпълняват и едното и другото. Нека да поставим обаче в контекста, например, и сега, като говорим и за Европа, за минимална работна заплата в Европа. Къде сме ние тогава, ако... Не. Заблуда е и е невярно очакването, че ще има едно число евро, което ще бъде минималната работна заплата за всички работещи в Европейския съюз. Тук точно се зарадваха хората, че ще имаме такава заплата. Прибързано се зарадвали. Това е нещо, което практически не може да се случи. Не практически, изобщо и на теория не може да се случи. По-скоро идеята в Европейския съюз е да бъдат въведени единни критерии, при които да се формира минималната работна заплата, да има във всички страни и тя се формира по единни критерии. И в този смисъл, казаното от господин Бранков за 131-а конвенция, разбира се, аз мога да го критикувам от обратната страна, не знам дали има смисъл да бързаме преди да изчакаме тези европейски критерии, но нищо не ни пречи. Ние и без това сме в достатъчно напреднала фаза на преговорите помежду си за формиране за на принципи и начини, секторните заплати, така, че това поне там имахте абсолютното съгласие, доколкото си спомни. Нямаме абсолютно съгласие, ама се движим в някакъв посок. Добре, имате близки тогава... Не е много сигурно, че ще стигнем до съгласие, но това е друга тема. Какво само е различно тогава? Че доста, къде са разликите? Доста работа сме отхвърлили. Само по отношение на първи въпрос, трябва да проследим 28 октомври с какво предложение ще излезе Урсула фон дер Лайен. Нейна беше инициативата, между другото критикувана от немския бизнес. Опциите са или препоръки на съвета, или директива. Като две числа се спрягат в момента. Просто чисто информативно, не че те ще се случат, но това е което изтича поне. Критерии от типа 2, които да върват паралелно. Единия, минималната заплата да бъде в размер над 60% от медианната работна заплата и 50% от средната. България от години задоволява първия критерий. Ние сме в момента, да речем, 63% но само две страни, доколкото така съм следил статистиката, са близко до 50% или над 50%. Франция и Словения. Така че тук това избързване и това, така да се каже, надпреварване с възможности на отделните страни членки трябва да бъде доста сериозно подложено на анализ като възможности. Говорим за увеличаване на заплата, минималната заплата, след малко и за пенсиите, но искам един въпрос от нашата фейсбук страница да ви задам. Коментирахме го малко по-рано.
Всички говорят за това, но никой не споменава размера на майчинските втората година. Как се отглежда дете с 380 лева? Идеята на майчинските не е да осигурят отглеждането на дете, а да го подпомогнат. Не е задача на държавата да осигури отглеждането на деца, но нейна задача е да ги подпомага. Да, но веднага казват, няма детски градини, аз оставам вкъщи, за да си гледам детето. И пак стигаме до 370 лева, нали? Ето така. В този смисъл, тази година за пореден път, в рамките на обсъждането на бюджета, Конфедерацията на труда подкрепа ще настоява за увеличаване на тези средства през втората година от майчинството, дотолкова доколкото семплата логика е те да бъдат по някакъв начин обвързани с минималната работна заплата, и това назад във времето беше така. Само че от доста години, в смисъл, те бяха, дори бяха равни по едно време, след това станаха близки, след това почнаха да се отдалечават и сега са там, където са. Нарушаването на тая връзка между размера на майчинството и размера на минималната работна заплата трябва да престане. Ми трябва да е равна на минималната работна заплата. Вие ще предложите ли да стане на минималната? Твърде е възможно да предложим, да. А вие бихте ли съгласили на едно такова предложение? Вижте, опасенията ни са и ние сме ги изразявали по официален път. България е страната с една от най-дългите отпуски по майчинство в Европейския съюз. Чехия, по спомени, още една държава, за която не мога да се сета в момента. 400 дни са при нас. Беше дадена една възможност, която ние подкрепихме втората година майките да се връщат на работните си места, като получават половината от обезщетението, което проработи, особено за тези от тях, които заемат високоплатени длъжности. Почти аз имам някакъв поглед така от по-близки до мен хора и техните приятели. Масово майките се възползват от тази възможност тогава и когато, пак казвам, заемат високо платени длъжности. Ето, говорим за тези, които не могат да се възползват. Които не може, да, най-вече за тях. Сладка Ганчева задава точно този въпрос. Нека кажем още нещо, защото ние обичаме да говорим за Европа и за така. Има няколко неща в този Европейски съюз, които стоят по обратния начин. Европа трябва да се приближава към България, не България към Европа. И това е едно от тях. Имаше. И предполагам, че още е вход, защото в Европейския съюз нещата се случват бавно и тромаво, една инициатива, в която България се дава за положителен пример, да се в рамките на цели Европейски съюз да се увеличи този срок на майчинството. Така че тук този пример не работи. Това работи на опит. Важна и голяма тема. Демографската ситуация, която сме и в която ще привяваме десетилетия вероятно напред, ние се нуждаем от всеки човек на пазара на труда. И от младите хора, и от възраст. И от всеки новороден човек се нуждаем обаче. Темата, но трябва да ви кажа, че е пълно нашето законодателство с пречки за заетостта на хората. Включително тези, които са вече над 50 години и повече, да участват активно на пазара на труда. И това дори не става дума за някакви противоречия между нас и синдикатите, просто за абсурдни текстове. Добре, нека да поговорим именно за пазара на труда, обаче като си погледнем и малко по-напред във времето към пенсиите ни. Каква трябва да бъде пенсията от до година? И каква ще бъде? Различни варианти се чуха за индексиране, осъвременяване. За коя пенсия? За старост и стаж. Да, очевидно, че за пенсията за старост. Тя е минимална, максимална. Ето така, средна. Тя е минимална, максимална и средна. Така ли да започне с минималната и трябва ли се пипа и максималната тавана? И там нещата се объркват непрекъснато в рамките на всеки политически режим, дотолкова доколкото политиците взимат такива решения на парче, търсики определени ефекти тук и там. И развалят балансите в пенсионната система. Например, предложението минималната пенсия да стане от 250 лева на 300 е чудесно. Дотолкова доколкото ясно е, че с 250 лева не се живее, не че и с 300 много се живее, но да кажем, че ще е малко по-малко зле. Тук нататък обаче съотношенията нагоре по веригата, по размерите на пенсиите, тук е хубаво да припомним, че пенсията е резултат от осигурителен принос. От времето, в което човек участва в осигуряването и от дохода, върху който се осигурява. Тези два фактора основно дават размера на пенсията. Административното увеличение на минималната пенсия разбива всичките баланси нагоре по веригата. Аз това ви питах, трябва ли за максималната да си ми, за тавана на пенсиите? Там е същата история. Нека да кажем едно такова нещо, че ако един човек хипотетично цял живот се осигурява върху минимална пенсия, върху минимална работна заплата, ясно, точно, без пропуски, без нищо, накрая този му осигурителен принос не е достатъчен за минималната пенсия, която ще му бъде присъдена. Това идва да покаже, че цялата пенсионна система
в рамките на своята солидарност и преразпределение пренася част от средствата, които са за, как да кажа, за лицата, които отговарят на тези условия и дават принос равен на осигурителния им принос, пренасят средства към минималните пенсии. Това е нещо, което трябва да се. И това между другото е довод и за минималната работна заплата. Ако ние въведем минимална работна заплата във функция от минималната пенсия, ако кажем, обърнем нещата наопаки. Минималната работна заплата да е такава, че ако човек цял живот се осигурявал на нея, да получи минимална пенсия. Тогава ще получим други резултати за минималната работна заплата. Мислите ли? Не, то математически е верно. Това, което сме защитали винаги като основна позиция, това е необходимостта пенсионно-осигурителна система да бъде атрактивна. И за работодателите, и за осигурените лица. Така че да не се укриват доходи, недекларирания труд, така да бъде сведен до минимални размери. И в тази посока аз бих съгласил с казаното от господин Манолов. Също бяхме договорили отпадането на тавана за максималната пенсия. И това трябваше да се случи, за да насърчава младите хора, които са на високи заплати и техните работодатели да не укриват доходи от облагане от осигуровки. Но при всички случаи не бихме подкрепили увеличаване на максималния осигурителен доход в ситуацията на криза, в която сме в момента. И тогава трябва и максималната пенсия да не се увеличава. Да, защото те са параметрично свързани. Да, какъв е другия вариант за увеличаване тогава? Отпадането на минималната пенсия, на максималната пенсия се превръща във все по-малък въпрос, доколкото се увеличава броя на хората, при които съществува връзката между размер на осигурителната вноска. Т.е. те са засегнати от максималния осигурителен доход, който формира тяхната пенсия. Да поговорим обаче за хората, които все пак разчитат на втора пенсия. Това не е втора пенсия, това е добавка към пенсията. Нека да го поговорим обаче и за втората пенсия. Не, това е добавка към пенсията. Добре. Съгласна съм и с твоето уснение. Въпросът е следния. Това, което идва от втория стълб по допълнителното задължение, не е втора пенсия, е добавка към пенсията. Така, вярно ли е, че именно на яснотите около втората пенсия, добавката към втората пенсия, има рекорден брой интерес към прехвърляне на спестяванията от частните фондове в държавното обществено осигуряване. Впрочем, аз сега цитирам една справка на вестник Сега от Националната агенция за приходите. И защо така се случва? Хората нямат доверие. Чух, че тази година 12 000 души са се прехвърлили. Mm-hmm. Очевидно няма доверие. Има защо да няма доверие? Има защо да няма доверие, толкова доколкото изчисленията показват, че тази добавка в определени случаи няма да компенсира намалението на пенсиите заради участието в допълнителното задължително пенсионно осигуряване. Затова хората бягат в, да я кажем така, грубо държавната пенсия. И нека да кажем, че това не е всеобщо и общо валидно явление. То се случи на някои от хората, на други няма да се случи. И тези, които правят това нещо за себе си, ако са си направили изчисленията, най-вероятно са прави. Има няколко неща, които могат да бъдат направени, още повече, че съвсем скоро предстои започването на изплащането на тази добавка, допълнителното задължително пенсионно осигуряване, което ще ни постави в... Ще ни покаже каква е картината, апропо. Тя не, че сега не се знае, но никой не си направил труда да я хване, да я систематизира, да я анализира и така. Но има неща, които могат и трябва да бъдат поправени там, за да бъде поправена тая несправедливост. Например, като говорихме за майките и за майчинството, периода на майчинството участва в периода на намаление на пенсиите, което не е честно. Защото в периода на майчинството, съвсем регламентирано законово, не се внасят вноски в допълнителното задължително пенсионно осигуряване. Представете си една жена, защото той казва, че е дълго майчеството, една жена, която родила 3 деца и изчезват 6 години от осигурителния стаж. То тук е проблемът и в предвидимостта. Хората изобщо да знаят какво се случва, докато работят и са работещи, какво ще им се случи, когато се пенсионират. Не мислите ли, господин Бранков? И тази предвидимост, съгласен съм и с вас и с господин Манолов. Значи имаме дефект допуснат още на старта на така речената реформа на пенсионно-осигурителната система. Между другото, с активните консултации на Световната банка, ние нямаме още регулирана фаза на изплащане. Не, тя ни е написа. Да, нямаме регулирана фаза на изплащане. Т.е. имаме един дефект по така речения пожизнен размер на пенсии и наследяемост. Противоречия, които не знам къде са. И то не може и двете. Не може да е пожизнена и наследяема. Да. Това е... И лицата са в... Всички лица, които са родени след 59-та година, са особено първата кохорта, която излиза в пенсия, получава пенсионните права, са в неизгодната позиция да могат да си направят добре сметката.
Може би това няма да е така за следващите докупорти. Така че ние се нуждаем действително бързо, без значение, че сме в предизборна обстановка, от едно решение, което да удовлетворява и осигурените лица, да балансира възможностите на пенсионно-осигурителните дружества. В някаква степен те не бих казал, че са виновни за допуснатите грешки преди 20 години. Те са виновни, но това е друга тема. Така, не ни остана време да се поговорим защо след 4 месеца трудов стаж и дъб на трудов договор ще се взимаме отпуска и за всичко останало с извънредния труд, но обикани отново. Тези неща сега отново се дебатират. Това е решен въпрос вече. Подкрепено от всички. Няма драма всъщност. А извънредният труд и за него ли така смятате, че всичко е наред? Дотолкова доколкото увеличената норма на полагане на нощен труд ще се урежда през колективен трудов договор, нещата изглеждат нормални. Не знам какво ще покаже практиката. Не, категорично това е един сгрешен принцип от 22-а година от съветско трудово законодателство, вкаран в кодекса на труда 51-а, възпроизведен в сегашния кодекс. Трябва да отпадне генералната забрана за полагане извънреден труд. Търсят се палиативни адхок решения, например, за служителите на отбраната и сигурността, по-скоро за МВР говоря за служителите, но не се решава генерално въпроса за другите сфери. Добре, блиц коментар по тази тема. Каним да отново, за да така разгледаме в по-широк смисъл, защото е важно за хората, които и в момента полагат извънреден труд. Сега обаче ще се прехвърлим в Благоевград, само след секунди. Да кажем отново честит празник на благоевградчани. Днес се навършват 108 години от освобождението на Горна Джумая, днешен Благоевград, и Пиринска Македония от Османско робство. Датата 5 октомври е и празник на града. Станислава Христова, сега с атмосферата. Здравей! Добро утро и от мен, и честит празник на всички жители на Благоевград. А Благоевград отбелязва на две дати своето освобождение от османско робство. Едната е 12 февруари 1878 година и другата е 5 октомври 1912 година. Защо са две датите, на които ние в Благоевград отбелязваме освобождението? Сега ще разберем от временно изпълняващия длъжността директор на Регионален исторически музей в Благоевград, доктор Кирил Алексиев. Добро утро и честит празник. Добро утро, честит празник на всички граждани на Благоевград. Да ни кажете първо, защо на две дати в Благоевград се отбелязва освобождението? Ами първата дата е освобождението, което е за цяла България. През 1878 година един руски разъезд, начало с майор Иван Павлович Орлински, влиза в града и донася дългоочакваната свобода. За съжаление обаче Берлинският договор разпокъсва българските земи и Горноджумайско отново остава под властта на османския султан. И това е причината след през 1912 година на 5 октомври града да се наложи отново да бъде освободен вече от войските на 7-ма рилска дивизия. 34 години по-късно. Какви спомени се пазят тук в Регионалния музей за Балканската война и за първите дни на освобождението на 5 октомври 12-та година, като униформи, снаражение? Ами, може да видят нашите зрители снимки на нашия освободител, генерал Спас Георгиев. Може да видят калпаци от Македоно-Одринското опълчение, различно въоръжение. Имаме снимки на войводата Ичко Бойчев, телеграми, които са от гражданите на Горна Джума, които пишат на цар Фердинанд благодарствени писма. Имаме едно много прочувствено писмо, което е до бащата на подпоручик Борис Мияров, който е първият български офицер, който загива в Балканската война. Много е ценно знамето на Македоно-Одринското дружество, което пазим тук и е изложено. Също така ние сме много благодарни на нашите приятели и партньори от регионален клон на традиция Георги Измирлиев, македончето Благоевград, които винаги се включват в нашите празненства. Сега, днеска по-късно ще направим и урок по родолюбие и както може да видят нашите зрители, те са облечени в униформи и снаражения от времето на Балканската война. Единият от колегите е с униформа на 14-ти пехотен македонски полк, а другия е на Македоно-Одринското опълчение. По-късно днес, само да кажем за зрителите, че Дружество Традиция ще представи реплики на знамена, уникати, военни знамена на площада в Благоевград. Това е и кулминацията на честванията. Ами да, решили сме да покажем на нашите съграждани всъщност с какво разполагаме, защото действително имаме вече в последните няколко години имаме доста реплики на бойни знамена и най-ценни са ни репликите на знамената на Македоно-Одринското опълчение, което ще бъде интересно за нашите зрители.
След половин час пък Дружество Традиция и вие включително ще се включите в откриването на паметна плоча на генерал Спас Георгиев. Кажете ни малко повече за този генерал, като че ли в Благоевград той остава непознат, въпреки че донася свободата на 5 октомври 1912 година. Ами много малко се знаеше за този генерал. Благодарение на госпожа Руска Бачварова, която е негова внучка, преди няколко години тя се свърза с Общинска администрация Благоевград и направихме контакт с нея. Тя ни дари над 60 броя снимки на генерала, което ни даде възможност ние да направим доста по-обстойно изследване върху неговата личност. Той е доста забравен като царски офицер през периода на до 89-та година. Въобще не се споменаваше за него. Сега вече тази направда е поправена. Днес в 9 часа ще открием паметна плоча, посветена на генерал Спас Георгиев, който и трябваше много отдавна да стане. Благодаря ви и само аз да ви кажа какво още предстои през днешния ден. През целия ден ще има военни ритуали, ще бъде отдадена почет на всички, които са дали живота си за свободата на Благоевград. Кулминацията на честванията е тази вечер от 18 часа, когато гост на Благоевград ще бъде и президента Румен Радев. Тогава, освен представянето на реплики на бойни знамена, реликви от Дружество Традиция, ще има и концерт на ансамбъл Пирин, концерт на група Сигнал, а вечерта ще завърши със светлинно и огнено шоу, така че заповядайте в Благоевград. Благодаря ти, Станислава. Пък ако не можете да отидете в Благоевград, можете да отидете в Стара Загора. Там също има богата програма за празника на града. Честит празник и на всичко старозагорци отново да си кажем. А с нови футболни врати и тенис маса ще се здобият живеещето до читалище Христо Ботев във Варна. Това ще стане чрез събрани и продадени за рециклиране пластмасови отпадъци. Инициативата е част от кампанията Искам да съм полезен. Рециклирай ме на програмата за подобряване на градските пространства. Но повече сега ще разберем от Петър Дойкински. Добро утро. Добро утро от Варна. Няколко организации и сдружения са обединили своите усилия, за да превърнат изхвърлените пластмасови отпадъци в нещо полезно. Защо са важни тези акции, за които и ти спомена? Веднага отговарям. Аз се намирам на Морска гара във Варна, което е едно от предпочитаните места за разходка. И въпреки, че по това време на годината вече туристическият сезон е почти приключил, можете да видите, водата е все още замърсена на това място, което показва нашият оператор Георги Христов. В момента във водата плуват различни отпадъци, като упаковки от алкохол, от козметика, стъклени бутилки и така нататък, от всякакво естество. Но за да причините за това нещо са, че тук се отхождат водите на Варненския залив и заради, разбира се, посоката на вятъра и течението, но за да бъдат по-красиви и по-чисти места като това, разбира се, и цялото ни морско крайбрежие, се организират кампании за събиране на пластмасови отпадъци и други отпадъци. За тези акции, които се проведоха и през уикенда във Варна, ще разговаряме в следващите минути с госпожа Дарина Иванова, която е председател на Морски клуб Приятели на морето и, разбира се, част от нейните доброволци. Добро утро! Добро утро! Разкажете ни как премина поредната кампания този уикенд, която се проведе в Варна, в местност Романтика и колко отпадъци успяхте да съберете този път? Морския клуб ежегодно провежда такива кампании, свързани с чистотата на плажовете и морето, но тази година особеното е, че се обединихме няколко организации, освен Морски клуб Приятели на морето, Сдружение Дедал, Power Jump, също така и част от рибарите от рибарско селище Карантината и атакувахме по суша и по вода. Идеята беше да съберем максимално много отпадъци, главно пластмаса и метал, в район, който е по-трудно достъпен. Знаете, че плажа Романтика трудно се слиза, доста стъпала има за преодоляване, за следиш долу на плажа. И в рамките на няколко часа събрахме над 300 кг пластмаса и алуминий, все следа от човешката дейност. Искам също да кажа, че не сме сами в тази кампания. Ние сме част от една програма Място България. Тя е партньорска програма, в която 5 български града се включват. Естествено, варненските организации са насочени към морето. Тук до вас е и вашите така доброволци, които също участваха по време на акцията. Добро утро, да се представите. Здравейте, аз се казвам Оксана. Студентка съм на Технически университет Варна.
Разкажете ни вие защо се включихте в тази акция като цяло в кампаниите, които се провеждат от морски приятели на морето? Моята специалност е инженерна екология, така че за мен е много интересно да сбирам така отпадъци, да помагам на природата. И много радвам се, че се запознах с Дарина и преминах този курс по водолазно плуване. И като цяло сега имам възможност по своята специалност да работя. Разбрахме, че сте завършили водолазен курс. Гмуркахте ли се по време на акцията и какви отпадъци всъщност успяхте да намерите на морското дъно? Като цяло от нашата страна нямаше като цяло отпадъци във водата, повече на плажа, помежду камъните. Доброто ли на вас да се представите? Казвам се Ния Костадинова. Аз също съм студентка, но не в България. Точно когато се върнах, реших да спиша водолазен курс, запознах се с Дарина и прекарахме страхотно лято, след което тя ми каза тази акция и разбира се, веднага се записах. Вие какви отпадъци успяхте да намерите и така след акцията доволна ли сте от вашето участие като цяло с това, с което се справихте? Да, много съм доволна. Събрахме доста бокуци, които благодарение не само на нас, ами на цялата организация, щяха да стоят там с много години. Главно събрахме всякакви бутилки. Хората просто изхвърлят бутилки, опаковки от всякакви храни и така нататък. Метали толкова много не намерихме, колкото бутилки. Госпожо Иванова, отново към вас. Този отпадък, всъщност, който и вие намирате и в морето, и на крайбрежието, е ничи. Той е идентифициран като ничи. Но защо е толкова важно хората да имат самосъзнание, за да не се стига до това вие да правите всеки път акция? Може би ще ви бъде така удовлетворение, ще бъде за вас, ако при следващата акция не намерите никакви отпадъци. Всеки път, когато провеждаме подобни кампании, тръгвам с тази надежда. Дано този път не намерим нищо. За съжаление, този така наречен ничи отпадък е наш. Така че наша отговорност е на всеки един от нас е по някакъв начин да променим стила си на живот и да мислим за това какво оставаме след себе си, където и да било. Много е тъжна картината. Действително ни е права, че нямаше толкова много отпадък вътре в морето, но районът е такъв, че вълните изхвърлят всичко на брега. Там между скалите е нещо страшно. Пак ви казвам, за няколко часа ние събрахме над 300 кг. Включително изоставени шезлонги, обувки, джапанки, каквото искате да сетите от човешката дейност. Времето все още е хубаво и така позволява да се провеждат и подобен тип акции. Каква ще е следващата, която ще проведете вие? Естествено, както всяка година, 31 октомври, Международния ден на Черно море, си е наша запазена марка, така че от сега правим организация за 31-ви на Паша Дере ще бъдем. Черноморец, Паша Дере, там ще бъде закриването на сезона реално. Тоест ще се почисти плажната ивица, която се намира там? Да, да, това е идеята. Около 80 доброволеца сега се записали, така че ще има последна за сезона акция. Добре, благодаря ви и успех. Разбрахте, предстои на 31 октомври мащабна акция по почистването на Паша Дере и Черноморец. Два плажа, които са доста важни, така посещавани от варненци. Пък аз само ще добавя за финал на нашия разговор, че по време на кампанията са събрани над 1 тон отпадъци в 5 града, за които спомена в началото на включването госпожа Иванова, като половината от тях вече са предадени за рециклиране. Да, точно така. Благодаря ти, Петър. Пък ние очакваме, когато е готово, разбира се, и всичко с тази кампания върви наред, да видим и игрището. Продължаваме с темата за благотворителността в нашия ефир. Приютът за бездомни хора в Нови Хан на отец Иван е пред фалит. От какво имат нужда обитателите му и кой помага? Боряна Черганова сега е на пряката ни линия. Здравей отново, Боряна. Добро утро и в Нови Хан, и в Якимово, където живеят бездомни хора, приютени от отец Иван, имат нужда от помощ. В Якимово живеят около 200 души. Тук, където се намирам аз в Нови Хан, са около 40. Нуждата от помощ е постоянна, както можете да си представите. Отец Иван е тук до нас да ни каже от какво се нуждаят хората тук, които са и имали такива, които подават ръка. Добро утро! Добро утро и добре дошли! Ами, ние го бяхме докарали до фалит. Но като се
намесаха медиите, сега малко нещата се попробениха и настроението вече е друго. По-добре се чувствате. Нека да видим какво има всъщност във вашата кухня, реално с какво успявате да разполагате. Централния склад, от тук събираме и караме за Якимово и за Дука. Така че вече... Веднага след като така публично се обяви, че имате нужда от помощ, сте получили такава, така ли? Не сте получили, но нас ни трябват много количества. Ние сме много хора, 160 човека са в Якимово и тук 30-40 човека. Това е склада, с който разполагате, с това ли ще зимувате всъщност? И от тук взимаме и караме за Якимово и за тук. Това не е такова. Нали за сега имаме, като го виждам това нещо, но това няма да изкара дълго време, защото не е и голям склада, ние нямаме къде да го съхраняваме много, но в Якимово. И в складове са празни. С какво ще презимувате и хората, които живеят тук? Ами, я се надявам, че сега почват хората да носят, защото ни бега поради това пандемията. Нека да отидем и в кухнята да видим там какво е положението. Въобще. Беха ни забравили въобще. Сега има тук донесено. Вчера закарахме на Якимово малко. Какво ще закуся тази сутрин? Тук е и готвача. Добро утро. Добро утро. Ами тази сутрин е ви закуска, защото вчера имахме дарения и днеска има и маргарин, има и кремвирш. Виждаме, тук сте подготвили закуската за шампиони. Тук има и такива, които искат да закусват тази сутрин. Гладни. И... Мало, може и да се оплачат от мен, че съм малко стисната, ама при това нещо, при кризата, която е сега и пандемия, и криза, която по-малко дарителите донасят скромно, не е това, което беше, но въпреки всичко вчера имаше малко дарители, донесоха, за което им благодарим на всички вчерашни дарители, отзвали се на повика за помощ на отец Иван. Макарони. Само макарони варя. Макарони. На мен ми е любопитно да вляза в кухнята да видя с какво разполагате във вашия хладилник, ако можете да ни покажете. Ще покажем винаги. Отче, не пред мене. Добре, малко се затрудняваме в движението в момента, тъй като тук е доста тясно, както виждате, но все пак важно е, че тази сутрин има какво да се сложи на масата на всички хора, които живеят тук. Какво има в хладилника? Има кремвирш и яйца, малко има мляко. Ето, хладилника е. Това са ни студени курбани, които ни донасят. Аз ги готвя с каквото намеря за добре. Най-често с картофи. Но нямахме и картофи в последно време. От вчера вече съм спокойна въпрос картофи. Беше ориз, макарони. Макарони, ориз, леща. Боб нямахме даже. Добре, какъв е плана? Как ще преживеете зимата? На вас разчитат наистина много хора. Ами, действително на мен разчитат много хора и аз разчитам на дарители. Няма ли дарители, ние сме пропаднали. Надявам се, че беха ни позабравили поради това, нали, забраната да се срещат хората, тази пандемия къде вече се появи. И ни беха позабравили сега да се седат за нас. И... Сещат се вече, знаеш, ще спасиме положението. Не се отчаивам, аз съм оптимист, не съм песимист. И надявам се, че полеко. Как обаче ще плащате сметките си? Особено за сметките, там вече не съм ходил в банката, днес ще ходя да видя дали има внесени пари. Но и там ще най-вече пари ни трябва, защото има много сметки. Да плащаме много дългове. Пазарували сме на Велеси, а пък тока да не говорим за него. Колко тук трябва да платите? Ами, към 18 000 в Якимово и тук. Общо, не бе плащала 5-6 месеци. 18 000 за електричество. Добро утро, тук казвам и на хората, които живеят около месец в дома в Нови Хан. Добро утро.
Добро утро. Как се казвате? Живеете от около месец тук. Защо? Да, казвам се Павлин. Напуснах Разград, защото реших, че стандарта на живот тук до София ще е по-висок. И горе-долу след няколко дни ще се прибера в София, ще бъда на общежитие и там ще работя. Казвам добро утро пак на всички зрители. И да сме живи и здрави. Така, успявате все пак за този един месец да живеете тук и да се случват нещата такива, каквито искате да бъдат. Добро утро, казвам ви, откъде сте, Георги, защо сте тук? От София, тук съм, защото станах бездомен. Отец Иван ми подаде ръка, много съм благодарен. Радвам се, че го има това място. Работиме, сега закусваме, отиваме на работа и така. Така, уважаеми зрители, виждате... Да, определено това място е много добро. Живота е придобил друг смисъл за хората, които са получили помощ тук в дома в Нови Хан, приютени от отец Иван. Всички те обаче имат нужда от подкрепа. Тази зима ще бъде дълга и трудна. Който иска, нека да подаде ръка. Благодаря ти, Боряна. От години знаем, отец Иван помага на хора, изпаднали в беда, останали без дом, така че и тази година, ако имате възможност, помогнете. Както разбрате, голяма е сметката за ток, например, в този един момент, който трябва да бъде платена. А сега отново ще ви предложим ново вълнуващо пътуване 7000 години назад, когато в Дуранкулак се установяват представители на културата Хаманджия, които днес изненадват учените с големи камени сгради, прави и чисти улици и... Или въобще сега се... Вече го сега има тук донесено. Вчера закарахме на яки му малко. Какво ще закуся тази сутрин? Тук е и готвача. Добро утро. Добро утро. Ами тази сутрин е вип закуска, защото вчера имахме дарения и днеска има и маргарин, има и кремвирш. Виждаме, тук сте подготвили закуската за шампиони. Тук има и такива, които искат да закусват тази сутрин, гладни. И мало, може и да се оплачат от мене, че съм малко стисната, ама при това нещо, при кризата, която е сега и пандемия, и криза, която по-малко дарителите донасят скромно, не е това, което беше, но въпреки всичко вчера имаше малко дарители, донесоха, за което им благодарим на всички вчерашни дарители, отзвали се на повика за помощ на отец Иван. Макарони. Само макарони варе. Макарони. На мен ми е любопитно да вляза в кухнята да видя с какво разполагате във вашия хладилник, ако можете да ни покажете. Ще покажем винаги. Отче, не пред мене. Добре, малко се затрудняваме в движението в момента, тъй като тук е доста тясно, както виждате, но все пак важно е, че тази сутрин има какво да се сложи на масата на всички хора, които живеят тук. Какво има в хладилника? Има кремвирш и яйца, малко, има мляко. Ето, хладилника е. Това са ни студени курбани, които ни донасят. Аз ги готвя с каквото намеря за добре. Най-често с картофи. Но нямахме и картофи в последно време. От вчера вече съм спокойна въпрос картофи. Беше ориз, макарони. Макарони, ориз, леща. Боб нямахме даже. Добре, какъв е плана? Как ще преживеете зимата? На вас разчитат наистина много хора. Ами, действително на мен разчитат много хора и аз разчитам на дарители. Няма ли дарители, ние сме пропаднали. Надявам се, че беха ни позабравили поради това, нали, забраната да се срещат хората, тази пандемия, къде ще се появи. И ни беха позабравили сега да се седат за нас. И сещат се вече, знаеш, ще спасиме положението. Не се отчаивам, аз съм оптимист, не съм песимист. И надявам се, че полеко. Как обаче ще плащате сметките си? Особено за сметките, да, вече не съм ходил в банката, днес ще го да видя дали има внесени пари. Но и там ще най-вече пари ни трябва, защото има много сметки. Да плащаме много дългове. Пазарували сме на Вереси, а пък тока да не говорим за него. Колко тук трябва да платите? Ами, към 18 000 в Якимово и тук. Общо, не бе плащала 5-6 месеци. 18 000
хиляди за електричество. Добро утро, казвам и на хората, които живеят около месец в дома в Нови Хан. Добро утро. Добро утро. Как се казвате? Живеете от около месец тук. Защо? Да, казвам се Павлин. Напуснах Разград, защото реших, че стандарта на живот тук до София ще е по-висок. И горе-долу след няколко дни ще се прибера в София, ще бъда на общежитие и там ще работя. Казвам добро утро пак на всички зрители и да сме живи и здрави. Успявате все пак за този един месец да живеете тук и да се случват неща такива, каквито искате да бъдат. Добро утро, казвам ви, откъде сте, добре, защо сте тук? От София, тук съм, защото станах бездомен. Отец Иван ми подаде ръка, много съм благодарен. Радвам се, че го има това място. Работиме, сега закусваме, отиваме на работа и така. Така, уважаеми зрители, виждате... Да, определено това място е много добро. Живота е придобил друг смисъл за хората, които са получили помощ тук в дома в Нови Хан, приютени от отец Иван. Всички те обаче имат нужда от подкрепа. Тази зима ще бъде дълга и трудна. Който иска, нека да подаде ръка. Благодаря ти, Боряна. От години знаем, отец Иван помага на хора, изпаднали в беда, останали без дом, така че и тази година, ако имате възможност, помогнете. Както разбрате, голяма е сметката за ток, например, в този един момент, който трябва да бъде платена. А сега отново ще ви предложим едно вълнуващо пътуване 7000 години назад, когато в Доран Кулак се установяват представители на културата Хаманджия, които днес изненадват учените с големи камени сгради, прави и чисти улици и изключителни инженерни решения. Имало ли е кул към лисицата? И какво означава от той? Разказва репортаж от поредицата Новини от миналото на Мария Чернева и Анна Андреева. Равни, широки, добре поддържани улици, просторни каменни жилища, властови център, дворцов палат. Нямаше да е толкова странно, ако не ставаше дума за истински град от времето на първите земеделци по земите ни. Ако ви кажа, че това е най-стария акропол в континентална Европа, въобще не е пресилено. Достатъчно е да спомена, че този дворцов палат е строен преди 7000 години. И определено не е имало от кого да взаимстват. Нито правите улици, нито планировката на града. Това е една от най-ярките характеристики на селището. Широките, правите, подредените улици. Толкова поддържани и чисти, че единствените находки от тях са няколко загубени маниста. И затова си изненада открили върху една от уличките купища черепи и кости от крайници на лисици. А това за нас също изненада, защото за разлика от вътрешността на сградата, където вътре има предимно кости от сърни, тук на улицата намираме кости от лисици. Това не е случайно според нас. Самата лисица е била символ на някакъв неизвестен нам, разбира се, култ и те са я почитали. Не случайно черепите са събирани, защото от тях са взимали зъбите, от които са си правили амулети като защита, като някаква хитрост, която да се предаде и на човека. Лисиците са до сграда, която е също доста необичайна спрямо всички проучвани до тук. Повечето от нещата, които намираме вътре, са свързани само с стопанско предназначение. И предполагаме, и поради малките й размери, че това е помещението, сградата, в която се е приготвила храната, ползвала се като склад, която обслужва по-големите къщи. Но и тази сграда, както и всички останали, подобно на улиците, са били безкрайно добре поддържани и обитавани столетия с непроменени функции. Това всъщност, което виждате тук, са преправките. Това са различните подове на едно помещение. През определено време, дали е през всеки сезон, дали е през една година, пода се измазва непрекъснато с глина, и се получават ето този пакет от хоризонтални ивици. Разбира се, последният, който е загинал при пожар, е върху него е паднал горелия под покрив на къщата и затова той е покрит отгоре с въглени и с пепел. Причините за пожара и загиването на къщите археолозите открият в една от каменните къщи с необичайно дебели стени. И още нещо изумително, което не може да се види никъде другаде, просто защото е еднократна хрумка на изобретателен енеолитец. Направил си е двуетажен дом, построявайки къща в къщата. Таванът на вътрешната е използван за втори етаж, който е бил закрит с покрива на втората къща. Нееднаквото разрушаване на двете стени на едно и също място е доказателство за друго. Много добре се вижда как тази стена
се е сцепила на две и двете и половинки са се разсипали в двете различни посоки. Това може да се случи само когато има земен трус, който е вертикален, така че тук за първи път при разкопките на Доран Колак попаднахме на ясни доказателства за земетресение. След като започнаха разкопките на други селища, между другото едновременни с това в Североизточна България, се установи, че този трус най-вероятно е причината за разрушението на почти всички тях. Тъй като земетресение имаме и установено при селищната могила при Провадия, където загива селище от същия период. Земетресение и трус има и при селището при Суворово, което също е от този период. Но не земетресението сложило край на този древен град. Били са климатичните промени. Когато за първи път дошли тук, морето е било километри далеч. Това, върху което в момента стоя, е Матрикулата скала. Това е представлява острова, когато хората са дошли тук да го заселят. И ето виждате, че най-ранната стена стъпва директно върху самата скала. Не, тогава не е било остров, тогава е било скалист хълм на брега на Завойна река. Първо са го избрали, защото е високо, има обзор. И второ, защото реката заобикаля от три страни самия остров и създава естествена защита. Случило се нещо, което днеска сме свидетели човечеството. Човечеството много рядко живее в такива кризи с затопляне. А тогава се е случило четвъртото хилядолетие. Това е една от големите екологични кризи, което човечеството преживява. Настъпва рязко затопляне на климата, някъде около 2 градуса и нещо. Сега сме около градус и половина. Излишно да казвам, че тогава индустрия не е имало. И по тази причина започват да се разтапят ледниците на север. Евроазиатската плоча започва да става по-лека на север и започва да се накланя постепенно посока към Япония. Тази е причината, която е направила на принципа на скачените съдове Средиземно море да започва да навлиза в Черно море. Камените сгради, дворцовия палат и улиците, тези първи свидетелства за цивилизация, всъщност са проява на друг важен процес, който вероятно е започнал преди 7000 години тук в Доран Колак, където са намерили добри условия и са уседнали за по-дълго. Това в крайна сметка логично и естествено води до разделение на труда им. Хората вече няколко хилядолетия живели заедно, виждат, че един се справя по-добре с керамиката. И казват, ето той ще прави грънците за всички. И започва точно това разпределение. Един се специализира в правенето на керамика, друг се специализира, примерно, в направата на украшения от черупки морски. Трябва да се появи човек или институция, която да урегулира тези връзки, който да следи спазването на нормите. Специализацията води до производството на различни блага, а те пък стават причина за раждането на първите военни конфликти. Имаме доста свидетелства за наличието на конфликти. Тъй като именно през каменно-медната епоха за първи път се появява първото специализирано оръжие за близък бой. Това е бойната братва. Съвсем очевидно е видна и връзката на управляващите с военното дело, тъй като символа на властта се превръща именно бойната братва. Очевидно още от зората, цивилизацията и войната са родени заедно и хилядолетия по-късно никой не успява да ги раздели. Имаме по-малко от минутка, за да разберем какво са ни приготвили за следващите 2 часа. Мария и Стефан в 100% будни и добро утро. Здравей, Хриси. Добро утро. Много хубави неща. Програма. Първо ще започнем с едно школо по гайда, където аз най-вероятно ще се науча да свиря на това нещо. Това е съвсем сериозен анонс. Не вярвам да пропусне Стефан, но също така ще си говорим и за геомагнитните бури и как ни влияят те. И с историк и писател Иван Тренев ще разгърнем, може би, непознатите страни от живота не на кой да е, а на националния ни герой Христо Ботев. Ще отидем в непознатият космос с рубриката 100% космос и доктор Влади Божилов. С него пък ще си говорим за Андромеда, непознатата Андромеда. И каква е българската следа там? Стига издава повече, гледайте ни. Благодаря ви, останете с БНТ 100% будни. До утре, уважаеми зрители, точно в 6.